Тайният царски свят. Петте железни планини. Тогава наближава второто пришествие. Уилям Шекспир. Хамлет. Имението на Хадес. Елзас Лотарингия. Франция. 23 декември 16:00. В средата на следобеда на 23 декември изтребителят бомбардировач стигна частната писта на фермата за коне на Хадес в източна Франция. Кацна пред малка група хора, жената на Джак Зои, Хадес, бившия цар на подземния свят, Йоланте Комптън Джонс, бивш пазител на царския архив на царството на земята, прочутия океанограф професор Дейвид, Никой, Блек, майката на Джак, видната историчка Мейбъл Мери Уедър и Истън. Джак, Алби и Руфас слязоха, понесли телата на Лили, стречи Алойзиас. Двете монахини ги последваха предпазливо и се задържаха при самолета. Да не би да са. Попита Никой, щом видя трите отпуснати тела. Живи са, отвърна Джак, без да забавя крачка. Но в безсъзнание. Някакъв древен сън. Камбаните на сирените. Промълви Йоланте. Именно, рече Джак. Народе, няма време за мотене. Цяла армия бронзови хора в товарни самолети е на път от Русия. Хората на Сфинкса проснаха в безсъзнание Скай Монстър и меч опух на борда на небесния двойни после ги свалиха, докато бяха беззащитни. О, господи, не, промълви Мей. Не заслужаваха да си отидат по този начин, каза Джак. Убити в съня им. Заслужаваха най-малкото честна битка. Ние успяхме да се измъкнем живи единствено благодарение на майсторското пилотиране на Руфас. Последва кратко мълчание, докато групата осмисляше загубата. Всички знаеха, че смъртта ги дебне непрекъснато, но това не отслабваше удара, когато тя застягаше някого. А този удар беше особено тежък за всички. Джак, сериозно каза Зои. Всички новини и социални медии са гръмнали за станалото в Москва, но то се случи отново, буквално преди минути. Къде? В Рим. Целият град просто замлъкнал. Хората се строполявали по улиците, има стотици автомобилни катастрофи, самолети падали от небето. Също като в Москва. Туитър полудя с хаштагове от рода на спящи градове и хората са си изкарали акъла, търсят някакъв модел и се чудят кой град ще е следващият. Сфинкс 100% е отишъл в Рим и отново е ударил някоя от камбаните си. Сестри Линда и Агнес все още стояха до самолета. Огледаха се, замъкът, езерото, мрачният бетонен форт от линията Мажино и покритите с гора хълмове около всичко това. Погледът на сестра Линда се спря върху майката на Джак. Мей Мери Уедър. Рече старата монахиня. Линда Фадел. Промълви Мей. Последва напрегната пауза. След което двете жени се прегърнаха с обич. Радвам се да те видя, Лини, каза Мей. Господи, сигурно са минали 30 години. Те последваха Джак и останалите в централната сграда. По-скоро към 40, каза сестра Линда. Добре изглеждаш, Мей. Трябва да кажа, че много се зарадвах, когато чух, че си се развела с онзи по-серко. Откъде се познавате? Попита Джак, докато полагаше Лили на едно канапе и я завиваше с одеяло. Когато майка ти беше млада и си градеше име в археологическите среди, положих доста усилия да я убедя да постъпи в ордена ни, отвърна сестра Линда. Но тя беше влюбена. В един як корав военен на име Джонатан Уест, попрякор вълка и вместо това се омъжи за него. Никога не съм го харесвала. Той просто приличаше на насилник и се оказа, че е точно такъв. Е, все пак от този брак трябва да е излязло нещо добро, щом ти се появи на този свят. Тя се обърна към Мей. Какво стана с вълка? Той направо изчезна от лицето на земята. Джак го уби, просто отвърна Мей. Беше си сериозен сблъсък. О, рече Линда. Баща срещу син, а? Нещо такова, отвърна Джак. Но това е минало. Народе, надявам се да сте направили проучвания, защото в момента най-много се нуждая от информация. Щом Сфинкса е приспал Рим, значи се е задействал и набира още по-голяма преднина. Трябва ми информация, при това бързо. Какво да търсим най-напред? Попита Зои. За събитието Омега. Кога ще настъпи? След 6 дни, каза Линда. На 29 декември. Сигурна ли си? Капитане, църквата знае за тази дата от много дълго време. Единствената работа на астрономическата и обсерватория в Аризона е да следи разширяването на видимата вселена с точност до микрометър. Така че да, сигурна съм.
След 6 дни, на 29 декември, точно в 3.06 сутринта по Гринвич, разширяването на Вселената ще спре и след това само за миг тя ще се свие до сингуларност, унищожавайки всяка планета, всяка звезда, всичко съществуващо. Краят на всичко е след по-малко от седмица. Всички се събраха в салона на главната сграда. Компютрите и екраните на проекторите бяха в готовност. Добре, започна Джак, след като всички се настаниха. 6 дни до края на света. Кажете ми за изпитанието на планините, за 5-те железни планини, за онези сферични камбани и как те са свързани с събитието Омега. Всичко е свързано с събитието Омега, Джак, каза Хадес. Най-доброто място, от което можем да започнем, е папирусът Зевс. Проучвахме го. Хадес зареди на екрана изображение на папируса Зевс и превода на второто изпитание. Изпитанието на планините. 5 железни планини. 5 наточени ключа. 5 врати, заключени навеки. Но знай, че само онези, които оцелеят при падането, могат да влязат във върховния лабиринти, да се изправят пред лицето на Омега. След като шампионът на Зевс Херакъл спечелил големите игри от онова време, Зевс получил титлата цар на царете. Така на него се паднала честта и отговорността да премине през двете изпитания и да предотврати събитието Омега от онази епоха. Когато влязъл в обелиска над подземния свят, Зевс получил решенията на двете изпитания, мистериите, и ги преминал без никакви усложнения. Освен това, за щастие, записал всичко, което е сторил, което вече се оказа изключително полезно за нас. Защото след като спечели игрите, Джак попречи на спонсора си Орландо, царя на Земята, да влезе в обелиска и да получи тайните за изпитанията. Това не е задължително да е нещо лошо. Орландо беше зъл и глупав човек. Но случилото се усложни нещата и ни принуждава да се досетим как да завършим изпитанията. Не исках да усложнявам нещата, рече Джак. Просто. Джак, твърдо го прекъсна Йоланте. Стига си се укорявал. Повярвай ми, така е много по-добре, отколкото Орландо да получи върховната власт. Тя посочи лицето си, резултат от невъобразимите изтезания, на които беше подложена по заповед на Орландо, който беше нейн брат. Синините около очите й вече ги нямаше и косата й до някъде беше пораснала, но носът й си оставаше увреден от бичата хълка, която бяха прекарали през него. Поне сега светът има шанс да бъде свободен, каза тя. И тъй, продължи Хадес, ние успешно преминахме през първото изпитание при трите тайни града Туле, Рай Атлас. Но Сфинкс ограбна наградата за усилията ни, тъй като накрая именно той извърши ужасното жертвоприношение, каза Мей. Така е, рече Хадес. Очевидно една от наградите за изпълняването на онзи ритуал е способността да командва бронзовите армии, макар да не съм сигурен как точно го прави. С пръстени, обади се сестра Линда. Някои ги наричат пръстените на господството или пръстените на командването. Общо са 5. Един всемогъщ и 4 второстепенни, които позволяват на носещите ги да командват автоматите в трите града и в подземния свят. Онзи, който ги носи, управлява действията на бронзовите, сребърните и златните от всеки град. Златни ли? Изненада се Зои. Нима има и златни. Бронзовите са мравките работници, пехотинците, каза сестра Линда. Сребърните са стражите. Златните са елитът, най-жестоките безмълвни пазители от всички. Аз си мислех, че бронзовите и сребърните са достатъчно лоши, промърмори никой. Джак се взираше в текста от папируса Зевс. Добре. 5 планини. 5 ключа. 5 заключени врати. Нещо, наричано падането. И върховен лабиринт. С това се е заел Сфинкса и очевидно то включва приспиването на цели градове с онези камбани. Той ми остави това в Москва. Нещо като последна подигравка. Джак вдигна смачкания лист, намерен от Алойзия пред катедралата С.В. Василий Блажени, същия, който Лили беше използвала да ги предупреди за онова, което ще последва. Всички прочетоха жестоките думи. Ще се събудите, като роби. Някакви обяснения. Попита Джак. Отговорът дойде от сестра Агнес. Не е било просто подигравка, капитан Уест. А много конкретен цитат от древна поема, свързана с изпитанието на планините. Тя звучи така. Песента на сирените чуйте, що над вълните се рее. Но пазете се от тази песен и от блаженството, що носи, защото ще се събудите като роби. Сестра Линда продължи.
Стари стихове, известни отдавна на нашия орден и на тайния царски свят. Сфинкса не желае просто да управлява света, а да го прави като върховен тиран, да вкара всички в кома и след това съвсем буквално да ги събуди като свои роби. Я повтори, каза Джок. Нека го обясня по друг начин, Джок, обади се Хадес. Приближаваме кулминационната точка. Завъртането на Тартар, шестте свещени камъка, големите игри, двете изпитания, всички те водят до едно място и едно време, върховния лабиринт по време на събитието Омега на 29 декември. Той зареди изображение на лаптопа си. На екрана се появи надпис на старогръцки. Хадес го преведе на глас. Щом трите града се отварят, не чакай, а побързай към планините и падането. Оцелелите могат да влязат в невъзможния лабиринт и да решат съдбата на всичко. Това е от Платон, каза той. Освен, че е бил до някъде запознат с изпитанието на градовете, той е знаел и за изпитанието на планините или падането, както го наричат понякога. Невъзможен лабиринт. Обади се Алби. За върховния лабиринт ли става въпрос? Да, каза Хадес. Изключително голям и сложен лабиринт. Лабиринтът на лабиринтите според някой. Знаем ли къде се намира? Попита никой. Не, отвърна Йоланте. Местоположението му е една от най-ревниво пазените тайни на древния свят. Трябва да е на някакво затънтено място, тъй като никой никога не го е откривал, но като се има предвид, че Зевс е отишъл там през античността, не може да е много далече от Средиземноморието. Мисля, че великият Имхотеп, прочутият египетски архитект и първожрец на Амонра, е ходил на поклонение в лабиринта някъде към 2600 година преди новата ера, каза Хадес. Така че не може да е много далече от Египет. И какво се случва там? Попита Алби. В центъра на върховния лабиринт има трон, каза Хадес. Когато настъпи Омега, ако някой преминал през изпитанието на планините седи на трона, събитието ще бъде предотвратено. Освен това седящият на трона ще бъде коронован като владетел на планетата. И Сфинкса желае точно това. Тогава защо му е да използва камбаните? Попита Джак. Камбаните са много могъщо оръжие, каза сестра Линда. Като приспива големи части от населението, Сфинкса може да подготви света за властването си. Тъй като хората изпадат в кома, той може да премести неудобните или дори цели населения където си поиска, в пустини, острови, затвори, или просто да ги убие там, където са паднали. Може дори да избере кого да събуди, ако изобщо реши да го прави. И за онези, които се събудят, той ще е безспорният върховен господар. Настъпи мълчание, докато всички смилаха чутото. Никой подсвирна и възкликна. Еха! И как можеш да събудиш някого от съня му? Попита Алби, поглеждайки към стаята, в която се намираха Лили, стречи Алойзиас. С синята камбана, отвърна сестра Агнес. Камбаните са общо 15, обясни сестра Линда. 14 са огромни и са изработени от злато и сребро. Именно тях пазехме в нашия манастир. Една камбана обаче е много малка. Тя е сребристо-синя и затова е известна като синята камбана, макар че някои я познават с старото име – Орфеевата камбана, кръстена на легендарния музикант Орфей от гръцката митология. Джак кимна. Защото по време на плаването на аргонавтите музиката на Орфей надделяла над убийствената песен на сирените. Браво на теб, капитане, каза Линда. Чел си аргонавтика. Според легендата синята или Орфеевата камбана е съвсем малка и се побира в шепа, но е много могъща, тъй като единствено тя е способна да събуди онези, които са изпаднали в съня на сирените от другите камбани. Сфинкса взе ли я, когато штурмува манастира ви? Попита Джак. Не, местоположението на синята камбана е неизвестно. Изгубена е от повече от 2000 години, каза сестра Агнес. Значи не знаете къде е? Попита Джак. Никой не знае, отвърна Линда. Твърди се, че в тайния архив на Ватикана има документи, свързани с синята камбана. И една от нашите монахини, доктор Трейси Смит, направи подробно проучване върху свойствата й, но напусна ордена ни преди време и по-късно, за жалост, изчезна. Гласът на сестра Линда замря. Добре, каза Джак. Значи изпитанието на планините води директно към последното изпитание във върховния лабиринт, само онзи, който премине през изпитанието на планините, онова падане, може да влезе в лабиринта, нали? Точно така. В такъв случай падането е всичко, каза Джак.
Да чуем за него. Ами, първо виж папируса Зевс, каза Мей. 5 железни планини, 5 наточени ключа, 5 врати, заключени навеки. При планините вземаш ключовете, които те водят до лабиринта с 5-те му входа. Отваряш и влизаш, макар че не знам какво се има предвид под наточени ключа. Преводът е обект на спорове, каза Линда. Според един оракул на Сива от 14 век той е погрешен. Трябвало да се преведе като изгорени или пламтящи ключове. Така или иначе, правиш падането, получаваш ключ към лабиринта и билет за основното събитие на края, каза Мей. И какво е това падане? Попита Зои. Не може да бъде император онзи, който не рискува собствената си кръв, след кратка пауза рече Хадес. Това е стара владетелска максима, свързана с падането. Защото то е изпитание като никое друго. Върховното предизвикателство за всеки, който се стреми да владее света. Убийствено изпитание на сила, воля и най-вече на самообладание. И какво е то? Да стоиш на огромен каменен храм, докато той пада в дълбока 4 км шахта под една от железните планини в конкретен астрономически момент. Джак преглътна. Това ли е всичко? Нека обясня, рече Хадес. Всичко е свързано с това. И заради изображение на компютъра си. Както знаете, това изображение е така наречената планина на Нютон, но би трябвало да се нарича планетите на Нютон. Тя е от най-известния му труд принцип и е единствената в цялата книга, нарисувана лично от Исак Нютон. И той я е маскирал малко, като е обърнал горната планета наопаки. Обърнете внимание на двете планети. По-малката е Луната, а по-голямата – Земята. Сега се вгледайте по-внимателно. Виждате ли планините на тях? Джак се наведе и се загледа в изображението. И ги видя. Дяволите да ме. Не ги беше забелязал преди, но те бяха там. Всички се загледаха в малките черни издутини на двата кръга, които леко стърчаха от иначе гладките им повърхности. На Луната имаше една малка планина, сочеща надолу, а на Земята – три, сочещи нагоре и навън. Една от обърнатите нагоре планини на Земята беше идеално подравнена с сочещата надолу планина на Луната. Изпълняваш падането на една от железните планини, когато тя е пряко подравнена с планината на Луната, каза Хадес. Защото на лунната планина има много странен обект, който не е естествен, древен каменен пиедестал, сив на цвят, с правоъгълна форма, горе-долу с размерите на ултар. Разбира се, поради различното въртене и орбити на Земята и Луната подобни подравнявания се случват само в много специфични времена. Мей го изгледа. Докато бяхме в фермата на Джак преди да намерим градовете, аз ти зададох куп въпроси за царския свят, като това дали е бил замесен в убийството на Кенеди и фалшифициране на избори. Когато те питах за кацането на Луната, ти каза, че то било не само необходимо, но и че четвъртото било най-важното. Направих проверка. Става въпрос за Аполо 15. Това свързано ли е с този проблем? Хадес кимна. И то много. Пиедесталът е причината Аполо 15 да кацне там, където кацна. Разберете, човечеството не летя до Луната заради някакво благородство на духа или от желание за приключения. Цялата космическа програма беше започната от царския свят точно за това време, за да намери пиедестала. Аполо 15 беше първата лунна мисия, използвала лунен ровер. Това беше важно. Благодарение на него астронавтите успяха да изследват много по-отдалечени от мястото на кацане места и да открият лунната планина и пиедестала. Освен това успяха да го скрият от любопитни очи на Земята, като го покриха с сребърно термично фолио каптон. Очите на Мей се разшириха. Албяхна. Хадес продължи. Макар че Америка е единствената страна, изпратила успешно астронавти до Луната и обратно, други държави изпратиха там сонди и автомати. През 80-те Русия изпрати дистанционно управляван луноход на същото място, на което беше кацнал Аполо 15. Китай се опита да прати там сонда, но поради някаква причина така и не я прибраха при връщането й. Това може да почака малко, каза Джак. Да се съсредоточим за сега върху Земята. Защото ако не намерим желязна планина, не разполагаме с нищо. Папирусът казва, че има 5 железни планини, а на рисунката на Нютон те са само 3. Още от древността учени и книжници, включително Нютон, Питагор и дори Айнщайн, са спорили кои точно са въпросните 5 планини, каза Йоланте. Знаем със сигурност само една от тях. Коя? Попита Джак.
Подобно на много неща от древния свят, сведенията за планините са се изгубили във времето поради войни, съперничество между владетели и заради най-обикновена човешка небрежност. Претендентите са много. Килиманджаро в Африка. Верига вулкани в Уганда, включително онзи, където е била родена Лили. Висящите манастири в Бутан. Някои дори твърдят, че дворецът Потала в Тибет е построен върху гигантска подземна планина. Така че да, само една от железните планини е известна със сигурност. И тя е. Попита никой. Монсен Мишел в Франция, каза сестра Линда. От много време се твърди, че вътре в нея има някаква загадъчна структура, но никой от царете на земята не е позволявал на някого да я види, е изключение на неколци на доверени свещеници. Джак знаеше за Монсен Мишел. Това беше живописен манастир на един приливен остров край френския бряг на Ла-Манша. Беше известен с великолепната си църква, построена на самия връх, и с приливите, които го откъсваха от континента. Подобен остров имаше и край английския бряг на Ла-Манша. Именно там се намираше архивът на царството на земята, където беше работила и бе подложена на изтезание, Йоланте. И откъде знаеш това? Попита Джак. Чух го от една монахиня, която е видяла ватиканския глобус, отвърна Линда. Какво представлява този ватикански глобус? Джак, аз ти казах за него, когато бяхме в Лондон, след като Зои ме спаси от Сейнт Майклс Маунт и точно преди рицарите на Златната Осмица да започнат атаката си там, каза Йоланте. Джак много добре помнеше атаката, тя включваше танк-дрон, два хеликоптера-дронове, смъртта на Лаклан Адамсън и младото му семейство, както и пускането на пълен с хора лондонски автобус в Темза. Джак се опита да си спомни какво му беше казала Йоланте за някакъв глобус, свързан с Ватикана. Чакай, сетих се. Металната сфера, която на времето се намирала на върха на обелиска на площад Свети Петър, каза той. Същата, потвърди Йоланте. Извинете. Ще помоля за обяснение за онези, които не са експерти по свръхдревна световна история, ако обичате, обади се никой. Йоланте се усмихна. Най-свещеното място за цялата католическа църква стои гордо пред централата й, базиликата Свети Петър в Рим. Огромен каменен обелиск. Мислех си, че обелиските са египетски паметници, посветени на култа към слънцето, каза никой. Точно такива са. Защото църквата всъщност е слънчев култ, дошъл от древен Египет. Истинското име е култ на Амонра. Чакайте, да не искате да кажете, че католическата църква почита слънцето. Започна никой. Дълга история. По-късно ще ти разкажа звезда, прошепна Муалби. В продължение на хиляди години на върха на този обелиск е имало една много загадъчна бронзова сфера. Йоланте замълча за момент. Хехме. Знаете ли, може би. Внезапно тя се изправи. Извинете ме за момент. Току-що ми хрумна идея. Идея за някой, който би могъл да ни помогне. Мой стар ментор, истински чешит, който може и да е в течение с всичко това. Хадес, би ли продължил вместо мен? Йоланте излезе от стаята с телефон в ръка. Хадес стана. Обелискът пред Свети Петър е уникален поради няколко причини, една от които е простият факт, че никой не знае откъде е дошъл. Лудият римски император Калигула наредил да бъде докаран в Рим от Египет през 37 година след Христа. Твърди се, че са го взели от Хелиополис, но това никога не е било потвърдено. Основната причина за уникалността му е, че той е единственият обелиск на света, върху който е поставена малка бронзова сфера. През 1585 година папа Сикст Пето Римско сменил оригиналната сфера с месингова имитация. Оригиналът бил прибран в най-секретното хранилище на Ватикана, прочутото хранилище 22 Римско, където се намира и до днес. Малцина са го виждали, но очевидците казват, че бил изумителен. Сферата, която стояла върху обелиска в продължение на 2000 години в Египет, всъщност е глобус, карта на света, изработена хилядолетия преди човекът да полети в космоса. Според щастливците, успели да го видят с очите си, глобусът изобразява световните океани и суша плюс местоположението на трите тайни града и петте железни планини. Последва кратко мълчание, докато всички смелят чутото. И мислиш, че заради това сфинкса е накарал Рим да замлъкне? Попита Джак. За да се добере до глобуса. И може би да затвори устата на всеки друг, който го е виждал, каза Хадес.
Ако глобусът е у него, той би могъл да изпълни падането при планината, да унищожи всички други планини и така да попречи на всеки друг да го последва в лабиринта и да се съревновава с него. Мислех си, че Сфинкс работи заедно с католическата църква, казал би. С кардинал Мендоса. Не му е било необходимо да приспива Ватикана. Може би Сфинкс не е най-лоялният съюзник. Рече Зои. Чакайте. Йоланте на хълта в стаята, вдигнала телефона си. Може би все още имаме шанс. Йоланте показа на Джак телефона си, на който имаше чат, проведен по приложението Telegram за предаване на криптирани съобщения. Това е разговорът, който проведох току-що с някогашния си ментор и учител брат Дагоберт Дюмонтрио. Той е стар езуит и помощен учен към Специала Ватицана, Ватиканската обсерватория. Има докторати по история, астрономия и астрофизика. Беше мой учител, когато бях тинейджерка. Запитах се дали църквата не го е запознала с всичко това. Чатът гласеше. Луна 4, Бърти. Отчаяни времена. Аз съм с едни хора, които се опитват да попречат на Сфинкса да успее по време на Омега. Трябва ни Ватиканският глобус, за да намерим петте планини. Идеи? Критики? Бърти, какви хора? Луна 4. Петия двойни хората му. Бърти, о, харесвам го. Ватиканският глобус не е единственият начин за намиране на железните планини. Показва само три, при това не много точно. Друга възможност е дневникът на Хавиер. Той е в хранилище 9 римско. Ако ме бяха послушали, щеше да е в хранилище 22 римско. Събитията се развиват бързо. Аз съм в МСМ и хората на Сфинкса идват. Не мога да говоря. Младият шеф слухти. Ела веднага на МСМ, докато има време. Използвай английския тунел. Луна 4. Джак изгледа Йоланте. Йо, отвърна тя. Четвъртият спътник на Юпитер. Бърти ме наричаше така, когато бях малка. Какво е МСМ? Попита Алби. Старо съкръщение, което двамата с него използвахме за Монсен Мишел, каза Йоланте. Джак погледна Йоланте, обръснатата и глава и раните по лицето. После кимна към съобщенията на телефона й. Значи твоето приятелче казва, че Ватиканският глобус показва само три планини, а не всичките пет. Вярно ли е? Бърти знае повече от мен. Когато зърнах глобуса, успях да видя само едната му страна, която показваше Атлантическия океан и съвсем малка част от Европа. Затова видях само Туле и Монсен Мишел. Бях млада и същисана. Гледката е наистина поразителна. Ако глобусът показва само три планини, това означава, че има и две други, за които Сфинкса не знае и не може да намери, каза Джак. Да. Две изгубени планини. Каза Джак. А този Бърти? Можем ли да му имаме доверие? Бих му доверила живота си, твърдо отвърна Йоланте. Брат Дагоберт беше на практика мой втори баща. Той е класически езуит, мил, сладък, абсолютно безполов и много интелигентен. Вече трябва да наближава 80-те. Обича познанието просто заради самото него. Тогава защо му е трябвало да постъпва в такъв стриктен орден като този на езуитите? Защото също като него те ценят знанието и мъдростта над всичко друго. Заради това езуитите непрекъснато си имат неприятности с елита на Ватикана. Единственото, което е искал някога Бърти, е било да бъде оставен на мира да изучава историята, планетите и звездите. През последните 10 години той работи за Ватиканската обсерватория в ВВТ, но пък си е същински динозавър и никога не е бил много добър в офис политиката. Бил е сменен от много по-млад и много амбициозен германски свещеник, отец Феликс Расмусен. Това здравата подразни Бърти. Какво е ВВТ? Попита Руфас. Ватиканският високотехнологичен телескоп в Аризона. Един от най-добрите телескопи на света. Той казва, че Сфинкса пътува към Монсен Мишел и че може би дори вече има негови хора там, рече Джак. Какъв е този английски тунел? Таен вход към Монсен Мишел, прокопан от англичаните, когато обсаждали острова през 1434 година, отвърна Йоланте. Започва на един съседен остров, Томбелен. Тунелът е опасен, но е единственият начин да се добереш незабелязано до Монсен Мишел. Добре, каза Джак. Ето какво ще направим. Щом Сфинкса отива на Монсен Мишел, аз също отивам. Или за да го спра, или за да взема един от онези ключове и да го използвам, за да вляза в лабиринта. Йоланте, ти идваш с мен да ме запознаеш с онзи Бърти. Хадес, ти също.
Никой, искам ти да пилотираш. Зои, мамо, вие двете трябва да заминете за Рим. Идете във Ватикана. Щом градът спи, вижте дали няма да успеете да влезете и да намерите някакви следи за местоположението на синята камбана, глобуса или онзи дневник в хранилище 9 римско в архива. Мей се обърна към сестри Линда и Агнес. Искате ли да изтъргушите Ватиканския архив с нас? С най-голямо удоволствие, каза сестра Линда. Не бих отказала да видя съкровените тайни на църквата и да ида там, където не е стъпвало нито едно момиче. Джок се обърна към Руфас. Можеш ли да ги откараш с самолета си? С удоволствие, сър. Какво е положението с товарните самолети, които ни последваха от Москва? Руфас погледна преносимия си сателитен радар. В момента са над Европа, сър. Насочили са се към Северна Франция по пряк курс към Мон-Сен-Мишел. Алби, Истън, каза Джок. Вие получавате най-важната работа. Искам да наглеждате спящите ни приятели, Лили, Стреч и Алойзиас. Те не могат да се защитят сами, така че трябва да ги пазите и да не позволявате на враговете ни да стигнат до тях. За сега останете тук, но бъдете готови за бягство, ако онези типове се появят. Докато чакате, вижте какво можете да намерите за онзи върховен лабиринт. Проверете и моите неща от фермата. Спомням си, че част от тях споменават лабиринти и Имхотеп Великия. Освен това проучете допълнително за четвъртата лунна мисия и онзи пиедестал. И, Алби. Да. Намери всичко, което можеш, за петте железни планини и най-вече за двете изгубени. Когато всички започнаха да се готвят за мисиите си, в просторното имение на Хадес настъпи оживление. Алби и Истън докараха три болнични легла на колела, на които да положат спящите Лили, Стреч и Алойзиас. Алби включи спящите към системи, които да поддържат телата им. Освен това премести няколко компютъра наблизо, за да може да продължи проучванията си, докато ги наглежда. Руфас заради самолета си и изчака Зои, Мей и двете монахини да натоварят всичко, от което се нуждаят. Недалеч, при крайречната къща на Хадес, никой проверяваше състоянието на малък хидроплан. Той беше една от двете еднакви машини, които Хадес държеше в езерото си, макар че технически самолетите не бяха негови. Те бяха купени от синовете му, двамата гадни принцове Дион и Зайтан, за да могат да отскачат до планински езера и скъпи ски курорти в Швейцария и Австрия. Двата хидроплана бяха Айкона 10. Обикновените хора не можеха да си ги купят. Правеха се по поръчка. Компактни и истински произведения на изкуството, те бяха малко по-големи от прочутите А5, които можеха да поберат само двама души. Тези можеха да поберат петима, двама отпред и трима отзад. Подобно на А5, тяхното голямо преимущество беше способността им да излитат и кацат в малки водоеми като затънтени планински езера. Отстрани на хидропланите бяха изписани имената им, Секси Принц 1 и Секси Принц 2. Никой поклати глава и промърмори. Глупаци. Звезда, звезда, звезда. Когато стаята беше готова, Джок отнесе в нея увитата в одеяло Лили. Предаде я на Алби, който я положи внимателно на болничното легло. Държаха се с нея като с безценен товар, като с най-важното нещо в живота им, което си беше самата истина. След като Лили беше настанена, Джок отиде да донесе Стреч. По пътя се размина с Руфас. Едрият пилот носеше приятеля си Алойзиас по подобен начин, предпазливо, с много внимание. След като положи Алойзиас в леглото му, Руфас тръгна към Джок. Държеше нещо. Черен колан с два сребристи ремингтона с рязани цеви в кобурите, оръжията, с които Алойзиас не се разделяше. Джок, каза Руфас. Искам да ги вземеш. Най-добрите в занаята са. Създават впечатление. Алойзиас би искал да ги използваш. Нали се сещаш, да нанесеш повечко поражения? Джак го изгледа продължително. После кимна, взе колана, сложи си го и закрепи ремъците от велкро на кобурите за бедрата си. Благодаря, Руфас. Накарай го да се гордее с теб, каптане, каза Руфас и се отдалечи, отпуснал огромните си рамене. След като Лили, Алойзиас и Стреч бяха настанени, Истън донесе одеяла и за кучетата. Хор наблюдаваше всичко това от стойката си. Истън показа стаята на Джок. Ще ги пазим добре, капитан Джок. Ти си чудесен човек, Истън, каза Джок. Благодаря. Истън Грейна и двамата с Алби отидоха за още медицински материали. Джок поседна за момент в стаята с трите спящи фигури и любимците си.
Това беше рядък момент на спокойствие и той го използва, за да отвори двата имейла, пазени в специални папки на телефона му. Писма от другата страна, написани предварително от Sky Monster и Мечопух. Джак ги прочете в притихналата стая. Започна с това на Sky Monster. Здрасти, Джак, приятелю, братко. Предполагам, че се очаква да кажа нещо премъдро, но никога не ме е бивало в тези неща. Винаги съм си бил само прост стар пилот. Затова ще ти кажа само едно, благодаря. Благодаря, че ме взе с себе си в приключенията си, че внесе в живота ми смисъл, цел, нещо, за което да се боря. Да тичам, да летя и да се бия до човек като теб ме кара да се чувствам малко по-висок, по-храбър и не толкова тлъст. Като стана дума за това, никога няма да забравя битките, които водихме заедно по време на онези шантави големи игри. Всички други блестящи войни, довели със себе си здрави и силни другари, докато ти имаше до себе си единствено мен, тъпо тлъсто киви, което трябва да се бръсне по-често. Но мътните да ме вземат, успяхме и това ще си остане завинаги. Завинаги. И сега, май вече ме няма. По дяволите, надявам се да съм си отишъл с бой. Твой приятел? Ернест К. Шепард II Римско, или Sky Monster. 77.77. Да живеят All Blacks 3. Джак сподави риданието си. Проклети новозеландци. Все за ръгби говорят. И ти използва името си, Ерни. После отвори имейла на Мечопух. Това беше най-краткото съобщение, което беше чел досега. Джак, герой мой. Лили, светлина моя. Стреч, приятелю завинаги. Съжалявам, че трябваше да си отида. Пух, Джак остана да седи за момент с наведена глава. По бузата му се търкулна сълза. Когато Алби се върна в стаята, Джак тъкмо изключваше телефона си. Джак, направих някои изчисления. До вечера в 20:37 луната ще бъде директно над Мон Сен-Мишел. Ще се задържи така за около 13 минути. Не разполагам с точното местоположение на пиедестала на лунната повърхност, но предполагам, че ще бъде подравнен. Браво, Алби! А сега пази момичето ми, докато ме няма. Ще го направя. Джак излезе от стаята. Време е да тръгваме, народе. Всички си пожелаха на слука и се сбогуваха, преди да се отправят към самолетите си. За момент се възцари сериозна атмосфера. Сякаш мнозина от тях усещаха, че може да не се видят отново. Джак и Зои се прегърнаха и се целунаха. И да се пазиш, каза Зои. Не ме карай да идвам да те спасявам от някъде или нещо. Джак се усмихна. Поемам тези рискове само защото винаги знам, че ще дойдеш да ме спасиш. До скоро, скъпа. Хадес стисна ръка на Мей и най-неочаквано тя го прегърна. Успех, Антони, каза тя. Може и да беше цар на подземния свят, но започна да ми допадаш. Кимна към Джак. Наглеждай момчето ми. Разбира се, Мей, отвърна Хадес. И след кратко колебание добави, Мей, мога ли да те питам нещо? Давай. Хадес погледна към Джак, който крачеше с Йоланта и никой към единия от хидропланите. Как го отгледа? Как създаде човек като него? Ще ти покажа, отвърна ме и извика. Хей, кутре! Джак моментално се обърна. Извинявай, пети велики войне, с усмивка му извика ме. Толкова се гордея с теб, кутре! Пази се! Обичам те! Джак и се усмихна сдържано. Я с теб, мамо! Кутре! Попита Хадес. Така го наричах като малък, отвърна Мей. Баща му беше вълка и още от раждането си Джак винаги е бил кутрето. А как стана такъв, какъвто е? Не зная. Знам обаче, че всеки път, когато го виждам, му казвам колко се гордея с него. Чувам, че той прави същото с Лили. Това е да си родител, нали? Хадес въздъхна тъжно. Мей, по време на големите игри двамата ми синове заговорничеха да ме убият и да заграбят трона ми. По-младият, Зайтан, умря. А Дион сега работи за Сфинкса. Брат ми Яго ме мрази. Провалих се и като човек, и като брат. Двамата загледаха мълчаливо как Джак се качва в хидроплана. Той ще умре, тихо каза Хадес. Какво? Отвърна Мей. Противникът му го превъзхожда във всяко отношение. Сфинкса има повече знания, повече експерти, повече ресурси, повече оръжия и цяла армия автомати под свое командване. Джак не може да спечели този сблъсък. Може би, каза Мей. Когато беше дете, го съветвах само едно, избирай си добри приятели. Виж всички тези хора, които му помагат.
Направил е добър избор. И те му помагат, защото той би се изпречил и пред автобус заради тях. Алби, каза ли ти какво е направил Джак в Москва? Спасил е трима души от бронзовите войници, когато е можел да избяга и да се спаси. Всичко, което прави сега, е за приятелите му. Бие се за тях, за техния свят, за правото им да живеят свободни. Джак може да е превъзхожден във всичко, но никога не го отписвай. Шансовете за успех не означават нищо за него. И това ме прави много горда. Екипът се раздели. Хидропланът на Джак, Секси Принц 1, отлетя от езерото за краткия полет до Мон-Сен-Мишел в северна Франция. Изтребителят бомбардировач на Руфас се насочи на юг към Ватикана. Алби остана и ги гледаше как заминават. Втора офанзива. Падащият храм на Мон-Сен-Мишел, Луната, най-близкият съсед на Земята, е сред най-странните планетарни тела в Слънчевата система. Science Daily, 2016 година. Мон-Сен-Мишел. Падащият храм в Мон-Сен-Мишел разрез. Мон-Сен-Мишел. Северо-западна Франция. 23 декември 20.00. Мон-Сен-Мишел е изумителен. Няма друга дума, с която да се опише. Подобно на двойника си Сейнт Майкълс Маунт от другата страна на Ла-Манша, той е приливен остров с средновековни структури върху него. Но тук приликите свършват. Докато замъкът на Сейнт Майкълс Маунт в Англия е нисък, четвъртит и утилитарен, замъкът на френския Мон-Сен-Мишел е поразителен, висок и спира дъха с красотата си. Някои историци използвали името Мон-Сен-Мишел както за манастира, така и за острова, но това не е съвсем точно. Пълното име на острова е Мон-Сен-Мишел Оперил де Ламер, планината на Севе. Михаил Пригибелното море. И името е съвсем заслужено. Островът се намира на километър от брега, в средата на широк залив. Приливите и отливите в залива са изключително силни и големи, нивото водата се мени с 15 метра два пъти на ден. Това са едни от най-големите и бързи приливи и отливи на света. И са смъртоносни, дори съвременни туристи са били хващани неподготвени от скоростта им и са били помитани от вълните. Самият Виктор Юго описва прилива като ей, ловите с седи анц хева логал, оп, бърз като препускащ в галоп кон. По време на отлива заливът около великолепния остров е не по-малко опасен. Оголеното морско дъно се превръща в смъртоносна пустош от засмукваща тиня и капани от подвижни пясъци. Гибелното море. Самият манастир е истинско архитектурно чудо. Ако беше построен на морското равнище, щеше да е съперник на Нотр-Дам в Париж, но се издига на 152 метра над околния терен на самия връх на острова и се вижда от километри. Разположената на множество нива катедрала и нейните кули се спуска надолу по склоновете в поредица от огромни, подобни на стъпала стени, които пазят средновековния град в подножието. На нивото на водата пък островът е защитен от крепостна стена, която го обкръжава напълно. На самия връх на манастира, на края на основната кула на катедралата, в най-високата точка на укрепения остров, се издига златна статуя на Архангел Михаил. Опасните приливи и крепостните стени са се доказали като отлична защита на Мон-Сен-Мишел. Той издържал не една, а три английски обсади през 100-годишната война. Англичаните дори се установили на лагер на съседния необитаем остров Томберлен, но така и не успели да превземат Мон-Сен-Мишел. През 19 век същите тези стени и приливи работели в полза на Наполеон, който превърнал острова в затвор, нещо като тогавашен Алкатрас. И една последна забележителност, която си заслужава да се посочи, много преди католическата църква да стъпи на острова, на Мон-Сен-Мишел имало множество каменни кръгове и древни езически светилища. В продължение на над 1000 години църквата забранява достъпа до тези обекти. Вечерта на 23 декември Мон-Сен-Мишел сияеше. Пълната луна къпеше в светлината си целия залив, а прожекторите по долните стени на острова осветяваха горните нива на манастира. Те бяха поставени от предния отряд на сфинкса, чиито членове можеха да се видят навсякъде по острова и най-вече около катедралата. Приливът идваше. Бързо. Прииждащите вълни се разбиваха в крепостните стени и кулите. Единственият път, свързващ приливния остров с сушата, представляваше дълго издигнато шосе. То също беше осветено от прожектори и бе блокирано от 4 джипа, 2 камиона и 20 бронзови войници, гледащи безстрастно навън. В другата посока, на север, се намираше остров Томберлен, нисък и тъмен в нощта. Но под него имаше движение. Джак и Олан те бързаха по тесния тунел,
прокопан под морското дъно между Томбейлен и Мон-Сен-Мишел. Бяха оставили Никой и Хадес на острова при хидроплана, с който бяха стигнали тук. Самолетът беше скрит в стара рибарска барака, част от изоставените колиби по северния връх на необитаемия остров. Долу в тунела Джак и Олан те много добре си даваха сметка, че в света над тях приливът приближава. Защото надигането на водите над тях означаваше и надигане на водите и вътре в тунела. Това беше така, защото проходът, прокопан от англичаните преди 600 години, не беше съвсем херметичен. За повече от половин хилядолетие древните му стени бяха станали порести и по време на приливите тинестата вода бавно проникваше в него. Трябва да побързаме, каза Йоланте, без да спира да тича. Надигащата се вода се плискаше около коленете й, лъчът на фенера й подскачаше нагоре-надолу. Когато приливът дойде, водата постепенно пълни тунела и го превръща в капан. Англичаните го използвали само веднъж в опит да штурмуват Мон-Сен-Мишел, но приливът дошъл прекалено бързо и 200 войници се удавили. Множеството трупове така задръстили тунела, че той не можел да бъде използван отново, без да го разчистят. После войната свършила, англичаните си заминали и тунелът бил забравен. Мрачното свидетелство за онова масово удавяне беше навсякъде около тях, дори сега, 600 години по-късно. Плътта и костите на мъртвите нашественици отдавна бяха станали на прах, разчиствайки до голяма степен пътя, но техните брони и оръжия от 15 век бяха останали. На Джак му се налагаше да прескача ръждясали наградници, изпуснати мечове и почернели щитове, докато бързаше по тесния грубо изсечен тунел. Надигащата се вода представляваше зловонна бяла киша, смес от кал и тиня. Идеята да се удавиш в подобно нещо беше меко казано противна. Тунелът беше дълъг около 2 км и когато стигнаха края му, кишата, подхранвана от прилива над тях, се беше надигнала до бедрата им. Най-сетне двамата стигнаха до средновековна стена с пробита в нея дупка. Там ги очакваше възрастен мъж с рошава бяла коса, католическа якичка и добродушно лице. Брат Дагоберт Дю Монтрио. И махаше настоятелно да спрат. Спрете, спрете, спрете и не мърдайте, прошепна им брат Дагоберт. Точно пред вас има лазерен сензор. Джак моментално се закова, погледна надолу и го видя в мътната вода. Тънък червен лъч, пресичащ напречно тунела на височината на коляното му. Двамата Йоланте внимателно го прекрачиха и отидоха при стария свещеник. Брат Дагоберт се усмихна, когато видя Йоланте, но след това усмивката му се стопи. Господи! Промълви той, докато оглеждаше почти бръснатата и глава и натъртеното и лице. Джак си помисли, че при последната им среща тя вероятно е била с разкошната си кестенява коса и изваяно лице. Сега наистина бе много променена. Бърти се завтече към нея и я прегърна. О, йо, толкова се радвам да те видя. Я с теб, Бърти. Тя посочи Джак. Брат Дагоберт Дю Монтрио, представям ви капитан Джак Уест, младши. Впечатленият Бърти кимна на Джак. Вие, млади човече, разбунихте вселената. Голям почитател съм ви. Обожавам стореното от вас. Онези самозвани царски фамилии управляват света от прекалено много време. Добре дошли при първата желязна планина. И на мен ми е приятно да се запознаем, каза Джак. А сега по-бързо, не бива да се туткаме, каза Бърти, рязко се обърна и закрачи към тъмните недра на Мон-Сен-Мишел. Предният отряд на Сфинкса вече пристигна. Не знам къде е самият той, но чух някой да казва, че пътува насам. Предният отряд се води от кардинал Мендоса, който сега се е накичил с папския пръстен и пръстен на командването, както и от Дионисио де Сакс. И от моя шеф под Лизурко, младия отец Расмусен, който не пропуска възможност да впечатли всеки висш представител на църквата и съответно не може да отлепи устни от задника на Мендоса. Йоланте и Джак забързаха след стария езуит. Той се движеше бързо, като опитен планинар. Завиваха наляво и надясно през лабиринт от стари проходи, докато най-сетне стигнаха до тясно стръмно стълбище. Бърти тръгна нагоре, без да се спира. Това е свещеническият вход към древния храм в планината. Много от старите светилища и храмове имат задни вратички, за да могат грижещите се за тях да влизат, без да използват главните входове. Обърна се към Йоланте, без да спира да се изкачва. О, йо, какво е станало с прекрасната ти коса? Брат ми ме подложи на изтезания, Бърти, отвърна Йоланте. Орландо. Хе, ме.
Беше гадно момче и несъмнено още по-гаден мъж. Обидчив момък. Разглезен. И не особено умен. Това никога не е било добра комбинация за един владетел. Познавали сте Орландо и Оланте като деца, каза Джак. Познавахте ли и Сфинкса? О, да, отвърна Бърти, без да спира. Познавах го. По онова време Сфинкса беше просто Хардин. Хардин Ланкастър. Дори като младеж беше старец. Проницателен не за годините си. Коварен. Търпелив. И можеше да те излоба към учител или друго дете по такъв начин, че няма да повярвате. Доколкото си спомням, имаше инцидент с едно момче от фамилията Лудовико. Не съм изненаден, че Хардин направи хода си сега. За първи път Бърти спря на стълбите и кимна на Йоланте. Но пък Йо, той се усмихна с истинска обич, беше най-добрата ми ученичка. Своенравна, да. И над, да. Непослушна, и още как. Но надарена и с блестящ ум. Никой от учениците ми не можеше да се сравнява с нея. Обърна се и продължи да се изкачва. Благодаря, с лека ирония отвърна Йоланте. Бърти вече изчезваше нагоре в мрака. Хайде, по-бързо. Отец Расмусен скоро ще забележи, че ме няма. Приготвят се да изпълнят падането. На остров Томбелен никой седеше сгушен в прибрание в старата рибарска барака хидроплани следеше картината и звука от камерата, монтирана на каската на Джак. Хадес стоеше на хълма недалеч от дока и гледаше към Монсен Мишел, който се намираше на 2 км на юг. Огромният островен манастир беше осветен великолепно от пълната луна и лъчите на прожекторите. Хадес слушаше сигнала, предаван от камерата на Джак, и не пропусна второто споменаване на сина си. Предният отряд на Сфинкса вече пристигна. Води се от кардинал Мендоса, който сега се е накичил с папския пръстен и пръстен на командването, както и от Дионисио де Сакс. Хадес продължи да гледа мълчаливо към острова, потънал в мисли. Дион. Погледна малката каменна постройка, вкопана в склона недалеч. На пръв поглед приличаше на овчарска колиба, предназначена да подслони пастирите по време на внезапните бури, които бяха често явление тук, но в действителност скриваше входа на английския тунел до Мон-Сен-Мишел. След няколко минути никой слезе от самолета и подвикна. «Хей, Хадес, можеш ли да ми кажеш за...» И млъкна. Хадес го нямаше. Задъхан от опитите си да не изостава от Бърти, Джак бързаше нагоре по невероятно тясното стълбище. Беше толкова тясно, че раменете му се опираха в каменните стени. Имаше впечатлението, че множеството стръмни стъпала са изсечени вътре в средновековните стени на колосалния манастир. Брат Бърти се изкачваше с енергичността на младеж. И говореше също толкова оживено. Съжалявам, че не можах да ти напиша всичко в съобщението, Йоланте. Шефовете ми можеха да се появят всеки момент. Затова ще ти го кажа сега. Ватиканският глобус, който първоначално е стоял на върха на обелиска пред Свети Петър, е непълен. Как така непълен? Попита Йоланте. Искам да кажа, че глобусът, пренесен от Калигула в Рим през 37-ма година, е бил обезобразен и затова не показва всичко. В какъв смисъл? Попита Джак. Винаги се е смятало, че обелискът е бил взет от Хелиополис, каза Бърти. Но това не е така. Той е от Сива, прочутия оазис навътре в египетската пустиня, родното място на оракулите. Когато научили, че побърканият император възнамерява да откара свещения им обелиск в Рим, жреците от култа на Амон-Ра в Сива били ужасени. Те знаели, че глобусът на върха му показва местоположението на трите тайни града и петте железни планини. Не може ли да понесат мисълта, че безумец като Калигула ще се здобие с подобно познание? Не забравяйте, че Калигула бил толкова побъркан, че направил коня си сенатор. Коня си? Джак гледаше как старият монах се катери нагоре, без да спира да говори. Очевидно обожаваше цялата тази история. Джак вече го харесваше. И затова жреците на Амон-Ра в Сива веднага се заели да обезобразят глобуса, като изпилили планините, така че Калигула да не се здобие с свещеното познание. Работата била трудна, тъй като глобусът е изработен от непознат в Египет метал, но все пак успели да премахнат две от планините, преди хората на Калигула да пристигнат, да вземат обелиска и да избият всички жреци. Така че глобусът е непълен. Без две планини, каза Джак. Да, двете изгубени планини. Въпреки това, поради малките размери на глобуса и недостатъчното детайли, определянето на местоположението на другите три планини не е лесно.
Местоположението на Мон-Сен-Мишел е ясно, точно край брега на съвременна Франция. Но другите две, които наричаме втората и третата планина. Бърти свира мене. Знаем, че втората несъмнено е Френските Алпи, но това е много общо. Може да става въпрос за няколко върха, Монблан, Матерхорн или дори Юнгфрау. Третата планина е някъде в Централна Азия в Хималаите. Може да е Еверест или Анапурна, да е някъде в Бутан или дори под двореца Потала, както смятат някои. И последните две планини, които били заличени напълно от глобуса. През вековете църквата и царските фамилии са пращали множество експедиции за намирането им. Колумб, Магелан, Дрейк, Кук и разбира се, Хавиер, чието дневник ги споменава, както писах на Йоланте. А, ето че стигнахме. Спряха пред стара дървена врата в края на грубо изсеченото стълбище. Минаха през нея. Изведнъж Джак се озова в извит коридор, който се губеше от поглед в двете посоки. За разлика от стълбището, тук стените бяха изсечени старателно и бяха съвсем гладки. Бърти забърза по коридора. Пратихме хора да намерят дневника на Хавиер в архива на Ватикана, каза Джак. Радвам се, че някой се вслушва в съветите ми, отвърна Бърти. За разлика от тъпата църква. Може би щях да им го кажа, ако не бяха направили бившия ми ученик Расмусен мой шеф. Това е, помисли си Джак. Възрастен човек, избутен от протежето си. Дожаля му за горкия Бърти. Както несъмнено си давате сметка, капитане, за 60 години проучвания човек натрупва значително количество знания. Аз съм старец. Не притежавам нищо. Аз съм нищо. Нямам нищо, освен знанието в главата ми. Когато Расмусен ми беше ученик, не му казах всичко, което знам. Но това не е непосредственият ни проблем. А това. Стигнаха до малък каменен балкон от вътрешната страна на извития коридор и Бърти каза. Внимавайте! Дръпнете се по-назад, за да не ви забележат. Скрит в сенките, Джак надникна от балкона и ахна. Леле! Залата на падащия храм. Под Джак се разкриваше громадна пещерна зала, осветена от два мощни прожектора, поставени от предния отряд на сфинкса. Пространството беше огромно, широко най-малко 200 метра и без пот. Отвесните му каменни стени, изсечени от сърцето на планината, просто се губеха надолу в мрака. Балкони на пет нива обикаляха в широк кръг пространството. Джак и двамата му спътници бяха на най-горното ниво. Балконите приличаха на ложи за важни гости в някоя опера. В средата на високия таван на залата имаше кръгла дупка, през която проникваше тънък сноп лунна светлина, насочен почти отвесно надолу. Но вниманието на Джак беше приковано не към всичко това, а към огромната структура в самия център на пещерата. Извънредно древен храм. С формата на гигантски пумпел, широк кръгъл пояс и заострени горна и долна част. И съоръжението беше с изумителни размери, може би около 16 етажа между върховете, 8 над пояса и още толкова под него. Храмът висеше от тавана, окачен на 4 яки вериги. Беше разположен така, че широката му средна част бе точно на нивото на 4 моста, започващи от церемониални входове в стените на пещерата. Загледан надолу към гигантския храм, Джак веднага видя, че той е разделен на две части, горна и долна половина. Горната изглеждаше изградена от плътен камък и очевидно беше тежка. Върху нея имаше пет великолепни обелиска, 4 по-малки около по-голям в центъра, който се извисяваше гордо на самия връх на висящия храм. Само той беше висок поне 20 метра. Обелискът беше покрит с характерните символи на словото на Тот. На Джак му се прииска Лили да беше тук, за да ги прочете. Долната половина на висящата структура беше съвсем различна. Докато горната половина беше масивна и тежка, долната приличаше на скелет. Беше разделена на 8 открити нива, всяко следващо по-малко от онова над него, така че най-долното, върхът на огромния храм, представляваше на практика малък открит купол. И в центъра му Джак различи висок до кръста олтар. Всички долни нива бяха изработени от ярък бял камък и бяха свързани помежду си с златни стълбове, всеки с скоби, играещи ролята на стълба. Джак погледна надолу в огромния кладенец под висящия храм. В тъмните сенки се виждаше, че кладенецът се стеснява до шахта, съвсем малко по-широка от храма. «Какво е това място?» прошепна Джак. «Това, благоговейно отвърна Бърти, е залата на падащия храм при първата желязна планина.
Долу на единия от мостовете можеха да се различат фигури, които изглеждаха съвсем дребни в сравнение с гигантския храм. Джак разпозна в една от тях кардинал Рикардо Мендоса, началник на конгрегацията за доктрината на вярата, или Светата инквизиция, както е била известна в миналото. Мъжът до него беше по-млад и носеше пластмасова маска, която скриваше ужасно обезобразената му челюст. Дион де Сакс, помисли си Джак. Синът психопат на Хадес. С кардиналската си шапчица Мендоса гледаше съсредоточено нагоре към храма, докато някакъв русокос свещеник до него му посочваше разни неща. Онова там е отец Расмусен, изръмжа Бърти. Гадна немска змия. Другият духовник е кардинал Мендоса, експертът на сфинкса и водач на предния отряд, умен е, добре запознат с древните въпроси. Именно той усъвършенства техния преводач на Тот. Познаваме Мендоса, каза Джак. А онзи тип с маската е Дион, синът на Хадес. За съжаление, познаваме и него. Какво е станало с лицето му? Мой приятел го простреля, отвърна Джак. Огледа тавана на пещерата и добави. Под църквата на върха ли се намираме? Да, точно под нефа. Хората на Мендоса махнаха върха на кулата в средата на катедралата. Освен това избутаха олтара, под който има дупка в пода. Лунната светлина минава директно през кулата и през дупката, за да стигне до тук. Джак погледна към шахтата под окачения храм и попита. Бърти, колко дълбока е тази шахта? Точно 3 км и 800 метра, отвърна Бърти. С отвесни каменни стени. А дъното? Плътна скала. И храмът пада в шахтата. Да, заедно с претендента, каза Бърти. Претендента. Човекът, който предявява претенции за върховния трон. Джак замълчал мислено. Върховният трон. Храмът е забележително инженерно постижение, добави Бърти. Перфектно балансиран. Перфектно. Ще падне право надолу в шахтата. Защото това е изпитанието за претендента. В какъв смисъл? Бърти кимна към тъмната кръгла шахта, спускаща се в земните недра. В стената на шахтата са вградени два метални пръстена, един в началото и втори на 3 км надолу. Претендентът застава на върха на храма и го освобождава от веригите, при което цялата структура полита надолу. Заедно с него. Когато храмът се спуска в шахтата и минава през първия пръстен, претендентът трябва да е поставил длан в един от четирите отпечатъка с форма на ръка в основата на горния обелиск. След това трябва да се движи бързо, защото когато храмът преминава през втория пръстен, точно 52 секунди по-късно, той трябва да се е спуснал до най-долното ниво на храма и да е поставил ръка върху олтара там. Дланта му трябва да е притисната в отпечатъка на олтара в момента, в който храмът минава през втория пръстен. Само тогава падането ще спре. А ако не успее да се спусне на време до долния олтар? Попита Джак. Тогава цялата структура, падаща с невероятна скорост, ще се разбие в каменното дъно на шахтата и тежката горна половина ще смаже долната намига и ще убие всички там. Бърти погледна Джак. Видяхте ли знаците върху централния обелиск? Да. Според нашите архиви надписът гласи, не може да бъде император онзи, който не рискува собствената си кръв. Властта над света не е за всеки. Това е изпитание на куража. И се изисква като част от изпитанието на планините. Само онези, които оцелеят при падането, могат да влязат във върховния лабиринт и да се изправят пред лицето на Омега. Това, драги ми капитан Уест, е падането. Сега трябва да ви оставя, каза Бърти. Казах на отец Расмусен, че трябва да взема нещо от библиотеката и трябва да се върна, преди да са забелязали забавянето ми. И подаде някакъв плик на Йоланте. Това е за теб, скъпа Мио. На 19 ти беше ужасна малка никаквица, своенравна, безочлива и нахална. Всичките ти други учители си мислеха, че ще станеш наистина гадна принцеса, но... Ами, винаги съм си мислил, че в теб има нещо добро. Йоланте се усмихна. Бърти кимна към Джак. Той е чудесен човек. Щом се мотаеш около него, значи и от теб е станало нещо. Радвам се да го видя. Може и да си доказала, че глупавият старец е бил прав. Целуна я с обич по челото, прегърна я за последно и бързо си тръгна. Джак изгледа Йоланте. Да му кажа ли, че се опита да ме убиеш на времето, както и да ме съблазниш. Млъкни. Остави ме да се насладя на своя момент на... Прекъсна я рев на хеликоптер, силен и близък.
Шарещият лъч на прожектора му се спусна през лунната шахта и освети залата. Джак отстъпи по-назад в сенките. Предполагам, че това е сфинкса. Наистина беше сфинкса. В този момент високо в небето над Мон Сен Мишел на островния манастир пристигаше същинска въздушна автоколона. Пет хеликоптера, летящи в формация стрела и осветяващи с прожекторите си укрепената планина, приближиха върха. Водещият хеликоптер, този на Сфинкса, беше Ми 4000, същият като онзи, който беше използвал в Рим. Следваха го четири големи чинук с по два ротора. Обикновено един чинук е най-големият в подобна въздушна колона, но не и този път. С напречната си града и четирите мощни двигателя Ми 4000 беше алфа-машкарят в тази глутница. Водещият хеликоптер кацна на широката тераса на върха на Мон Сен Мишел, изследвана от сребърни и бронзови войници, малката фигура на сфинкса слезе от него и влезе вътре. От балкона Джак видя как Бърти се появява до Мендоса, Дион и Расмусен при падащия храм. Викът на Расмусен се чу ясно дори от това разстояние. Брат Дагоберт, как смееш да караш кардинала да чака? Унизеният Бърти се поклони извинително. Джак изпита съчувствие към стария монах и го видя как поглежда крадешком нагоре към балкона. Минута по-късно настана суматоха. И най-неочаквано четири сребристи автомата влязоха в пещерата, следвани от 50 бронзови, зад които вървеше Сфинкса. Това беше процесия, процесията на най-могъщия човек на света, царя на царете, императора, ескортиран от верните си гвардейци. С него бяха и Ягоде Сакс, Хлоя Карнарван и Егерайнс. Джак впери поглед в сфинкса. Не беше виждал Хардин Ланкастър 12-то римско от срещата им в имението на сфинкса в Марокко на южния бряг на Средиземно море, имение, кацнало върху изгубения град Атлас и срещу скалата на Гибралтар от другата страна на протока. Джак щеше да помни дълго тази среща. Именно там сфинкса, който държеше Лили като заложница, беше принудил Джак и Алойзия Снайд да свършат мръсната му работа в Атлас. Тогава сфинкса беше облечен като притежаващ обширни земи аристократ, риза с колосена яка, безупречно изгладен панталон, елегантни обувки. Високи сяко телосложение, той беше в отлична форма за мъж в края на 50-те. И определено създаваше впечатление с широкото си лъвско лице. Сега носеше военна риза, широки дочени панталони и кубинки. Беше облечен за действие. Йолан Тепък впери поглед в някогашната си асистентка Хлоя Карнарван. Мендоса се завтече да посрещне господаря си. Ваше Величество, всичко е готово. И Егерфиер е в лабораторията в Алпите. Екипът му е разкрил пиедестала на Луната. И Егерфиер казва, че ще е на позиция точно след 7 минути. Отлично. Ваше Величество, желаете ли Дион да участва в падането с вас? Позволено е. Не, твърдо отвърна сфинкса. Това е исторически момент, кардинале, и когато се напише историята му, трябва да се запомни, че съм го направил сам, в компанията единствено на куража ми. Хайде! Време е да предприема падането. Падащият храм, сфинкса закрачи сам към висящия храм. Няколко стъпала по наклонените страни на горната половина водеха към големия обелиск на върха. Той ги изкачи спокойно. Ваше Величество, часът е 20:35, каза гласът на Мендоса в ухото му. И Егерфиер и отрядът в лабораторията докладват, че пиедесталът на Луната е почти на позиция. 90 секунди до началото. Сфинкса погледна снопа лунна светлина, който проникваше през тавана на пещерата и осветяваше високия обелиск. Пое си дълбоко дъх. Дълго беше очаквал този момент. Беше изучавал изпитанието, беше се готвил за него. Не може да бъде император онзи, който не рискува собствената си кръв. Монархи и царски фамилии са стигали само до тук, помисли си той, защото наследствената власт имаше един фатален недостатък, надарени владетели можеха да създадат тъпоумни наследници. И историята беше показала многократно, че често го правят. Това обаче беше изпитание за истински владетел. Орландо не би могъл да го направи, помисли си сфинкса. Орландо никога не бе подлаган на изпитание и затова не би могъл да бъде подготвен за подобно нещо. Но сфинкса беше подлаган. И беше готов. През годините беше анализирал многократно една стара схема на този падащ храм и бе планирал пътя си надолу по склоновете и стълбите му. Ваше Величество, каза гласът на Мендоса. 60 секунди.
Сфинкса застана на най-високото ниво на падащия храм. Централният обелиск се извисяваше над него. Колосалните древни вериги, поддържащи храма, го стискаха с кръгла метална яка. От позицията си точно до обелиска сфинкса виждаше тясната лунна шахта в тавана в цялата й дължина. Пълната луна светеше ярко горе и закриваше звездите. И там, обърната право към него, невидима за невъоръжено око, но видима от астрономическа обсерватория, имаше подобна планина с пиедестал, която в момента се изравняваше съвсем точно с това древно място. 40 секунди. Застанал на върха на храма, сфинкса погледна великолепния олтар, върху който се издигаше обелискът. Олтарът беше наистина уникален. С трапецовидна форма, як и солиден, той беше изсечен от мъгляв полупрозрачен камък, приличащ на нешлифован диамант. На всяка от четирите му наклонени страни имаше по една вдлъбнатина с формата на човешка длан. Във всеки отпечатък, нагоре по палеца, показалеца и средния пръст, имаше релефен знак, който грубо наподобяваше буквата W. 20 секунди. Каза гласът на Мендоса. Моля, поставете ръката си на позиция, Ваше Величество. Сфинкса задържа ръка над една от вдлъбнатините с формата на длан, като изравни палеца, показалеца и средния си пръст с издигнатото W. Джак наблюдаваше в захлас всичко това от балкона над висящия храм. Не знаеше какво точно да очаква. Все още се мъчеше да настигне сфинкса, който вече имаше прекалено много предимства, хора, време, ресурси и най-вече познания за тази жизнено важна церемония. Сфинкса държеше ръка над древното изображение на човешка длан. Не може да бъде император онзи, който не рискува собствената си кръв, тихо каза той, без да се обръща към никого конкретно. Гласът на Мендоса отново зазвуча в ухото му. От обсерваторията съобщават, че лунният пиедестал ще бъде на позиция след 3, 2, 1. Бам! Точно в този момент абсолютно отвесен лъч зелена светлина блесна от пиедестала на луната, преодоля мигновено разстоянието до земята, проникна през тясната шахта в тавана на пещерата, пронизвайки мрака на залата и улучи върха на централния обелиск. В отговор сфинксът утък си притисна длан в вдлъбнатината на диамантения олтар. Яркият зелен лъч от луната сякаш беше преминал по цялата дължина на обелиска, защото полупрозрачният олтар в основата му, където бе сфинкса, засия със същата зелена светлина. Пристигането на лъча и едновременното докосване на отпечатъка имаше и друг ефект. Веригите на металната яка, която поддържаше олтара, отпуснаха хватката си около обелиска. И целият окачен храм заедно с сфинкса внезапно пропадна в тъмната шахта. Когато храмът полетя надолу, Джак подскочи. Беше толкова омагьосен от неземната зелена светлина, която се спусна в пещерата и освети обелиска, че внезапното пропадане на храма го свари неподготвен. Структурата с размерите на сграда, тежаща хиляди тонове, пропадна като наковалня, като разсичаше със свистене въздуха. Полетя в тясната шахта и изчезна от поглед. Въздухът блъскаше сфинкса и развяваше косата му. Със силно свистене храмът полетя в тясната шахта. Стените се носеха нагоре само на сантиметри от краищата му. Но храмът беше построен с такава прецизност и с такъв съвършен баланс, че така и не ги докосна. Просто летеше надолу в шахтата по същия начин, по който би го правил, ако падаше в пустото небе. Докато пропадаше в шахтата, храмът мина през колосален сребърен пръстен, вграден в кръглата й стена. Сфинкса задържа ръката си притисната в диамантения олтар, докато храмът прелиташе през пръстена. Изрева от болка, когато релефното W под дланта му внезапно се нажежи и нещо обгори дланта му, той разбра, че първата част от церемонията е завършена. И се дръпна. И без да губи нито миг. Се втурна по стъпалата на горната половина на падащия храм. Минахте през първия пръстен. 52 секунди до втория, уведоми го гласът на Мендоса. Сфинксът тичаше надолу по бързо пропадащата структура. Въздухът го блъскаше от всички страни. Зеленият лунен лъч го къпеше в неземна светлина. 16-етажната структура пропадаше в шахтата като излязъл от контрол асансьор. Сфинкса стигна до средната част на храма при стълбата, която се спускаше през една дупка към долната половина. 40 секунди, Ваше Величество. Сфинкса забърза надолу по скобите на стълбата.
Беше тренирал многократно това спускане в имението си. Огромният храм летеше надолу в шахтата, набираше скорост. Сфинкса пропадаше с него и се спускаше към долните му нива. Усещането да се спуска така трескаво, докато самият храм падаше, беше странно. Сфинкса не разполагаше с много време, когато храмът престанеше да се ускорява, той щеше да достигне състояние на безтегловност и нямаше да може да се движи. Ако преди това не стигнеше най-долното ниво. 26 секунди. Сфинкса продължаваше надолу към следващото ниво, без да обръща внимание на профучаващите покрай него стени на шахтата. 15 секунди. И ето че стигна. До най-долното ниво. Където видя висок до кръста диамантен ултар с още 4 вдлъбнатини в форма на длан, на които имаше знаци, този път в формата на Пето Римско. 10 секунди до втория пръстен. Сфинкса стовари ръка върху едно от изображенията, усети как издигнатият релеф се притиска в кожата на двата му невредими пръста. Падащият храм профуча през втория грамаден пръстен в кръглата стена на шахтата. Олтарът под ръката на сфинкса се нажежи и вторият знак обгори ръката му. И в същия миг с оглушително скърцане един дебел метален обръч изскочи от централната част на падащия храм, като направи тази част с няколко педи по-широка и подейства като спирачка, когато опря стената на шахтата сред дъжд от искри. И забави падането на структурата. Храмът се разтреса и спря. Сфинкса още беше на най-долното ниво. Погледна надолу. На няколко десетки метра под него се намираше дъното на шахтата, равна плътна скала. Зави му се свят от притока на адреналин. Погледна дясната си ръка. 5 червени линии преминаваха по 5-те му пръста, 3-те от знака W и 2-те от Пето Римско бяха образували един символ, жигосан върху ръката му. Беше успял. Беше оцелял при падането. И се беше здобил с ключа към лабиринта, отпечатан върху дланта му. Ваше Величество, чувате ли ме? Разнесе се гласът на Мендоса и го изтръгна от унеса му. Добре ли сте? Да, каза Сфинкса. Свършено е. Спуснете веригите и ме издърпайте. Докато тежките вериги дрънчаха в шахтата, спускани от някакъв невидим механизъм в тавана, Дион Десакс усети как телефонът му избръмча. Погледна екрана. Беше получил съобщение. Синко, тук съм. Горе в Нефа. Моля те, нека поговорим отново. Баща ти, Дион се огледа да провери дали някой от намиращите се наблизо е видял съобщението, но никой не му обръщаше внимание. Докато всички гледаха как огромните вериги се спускат в шахтата, той се измъкна през най-близката врата. След минути Дион Десакс влезе в нефа на църквата на върха на Мон Сен Мишел. Озова се във великолепна стара катедрала с висок таван, витражи и десетки високи средновековни колони. В момента всичко беше осветено от зловещата зелена светлина. На тази светлина Дион видя, че върхът на кулата е махнат, за да може яркият зелен лъч от пиедестала на луната да проникне в катедралата и да продължи през дупката в пода, скрита доскоро под ултара, който сега беше избутен настрани. В църквата нямаше жива душа. Всички бяха долу, в залата на падащия храм. После зеленият лъч се измести и бледата сребриста лунна светлина отново изпълни нефа. Хадес се появи иззад една колона, без да откъсва очи от Дион. Сине. Татко, с равен глас отвърна Дион. Хадес излезе в осветение от луната Неф. Провалих се, Дионисий. Аз те превърнах в мъжа, който си. Дион не отговори. Обезобразената му челюст потрепна под маската, скриваща половината му лице. Бях твърде строг, прекалено неотстъпчив, каза Хадес. Поставих дълга пред семейството си и те накарах да ме намразиш. Замълча за момент и преглътна сълзите си. Господи, дори не ти измислих прякор. Дион, просто искам да кажа, че съжалявам. Дион зяпна не разбиращо баща си. После бавно свали маската си. Хадес не успя да се сдържи и трепна от онова, което се разкри пред очите му. Долната лява половина на лицето на Дион представляваше смесица от кожа и кост, резултат от куршума, изстрелян от Алби Калвин в подземния свят по време на хаоса след големите игри. Челюстта му сякаш беше оформена от разтопен пластилин. Това е мъжът, който станах, татко, каза той, като леко заваляше думите заради раната. Противен и гротесков както отвън, така и отвътре. Не надценявай ролята си в създаването ми. Не ти ме накара да те мразя.
От години поддържах контакт с Сфинкса. Именно той убеди мен и Зайтан да посегнем на живота ти в края на игрите. Именно той стана наш приемен баща и ни накара да те намразим. Прощавам ти, сине, неочаквано и прочувствено рече Хадес. Прощавам ти за това. Предполагам, че докато светът се е устремил към края на всичко, аз също търся твоята прошка. Дион го изгледа студено, с непроницаемо лице. Прошка ли, татко? Ще ти дам прошка. Штракна с пръсти и от сенките изскочиха и Егерайн си трима от рицарите му с вдигнати оръжия. В залата на падащия храм Джак гледаше в захлас как храмът се издига отново, теглен от могъщите вериги, заедно една фигура, стояща победоносно до централния обелиск. Широко усмихнат, сфинкса вдигна ликуващо свита в юмрук ръка. Скочи от храма и Мендоса го прегърна. Яго го тупна по гърба. Хлоя ръкопляскаше възторжено и се усмихваше. Джак гледаше как сфинкса показва на събралите се около него ръката си, върху пръстите на която беше жигосано нещо. Ръката ми е ключът. Достигнаха до него думите на сфинкса. Преводът всъщност е жигосани, а не наточени. Ваше Величество, желаете ли Идион да изпълни падането за всеки случай? Ако някой от противниците ни намери друга желязна планина и се стигне до съревнование в лабиринта, това може да ни е от полза. Дион може да извърши падането тук или на втората желязна планина при обсерваторията. Сфинкса се замисли за момент. Трябва да тръгвам. Нека го направи тук, след като замина. Както наредите, с поклон отвърна кардинал Мендоса. Сфинкса тръгна към изхода. Е, в такъв случай към лабиринта. Госпожице Карнарвън, кардинале, идвате с мен. Кардинале, утепли са бележките на Имхотеп Велики за преминаването през лабиринта. В случай, че императорският път е затворен за нас. Джак на остри уши. Имхотеп. Нима древният египетски архитект и поклонник на Амон-Ра беше оставил наръчник за лабиринта? Навсякъде нося със себе си копия на бележките му, ваше величество, отвърна Мендоса. Не бива да се бавим, каза сфинкса, без да забавя крачка. Събитието Омега ще настъпи след няколко дни. Време е да взема трона си. Ваше Величество, само още едно нещо, каза Мендоса и забърза да го настигне. Какво да правим с отец Расмусен, брат Дагоберт и останалите монаси тук? Сфинкса спря. Погледна Расмусен, Дагоберт и останалите трима монаси от манастира, сякаш те бяха незначителна подробност, която е забравил. Е, не можем да ги оставим да разказват на когото им падне какво са видели тук, безгрижно рече той. Наредете на бронзовите да им откъснат главите и да хвърлят телата им в шахтата. Бърти пребледня. Лицето на Расмусен се наля с кръв от ужас. Господарю, умолявам ви, единственото ми желание е да служа. Ваше Величество. Извика глас, който накара Расмусен да млъкне, а сфинкса и Джак рязко да се обърнат, Джак горе на балкона, а сфинкса долу на източния мост. Дион влезе в залата. Следваше го Хадес, воден от Егерайн си тримата рицари. О, господи! Промълви Джак. Как е дошъл тук? Ах на Йоланте! Виж ти, самият господар Хадес. Сфинкса се усмихна широко и хладните му сиви очи блеснаха доволно. Добре де, бившият господар Хадес. Хадес стоеше предизвикателно, заобиколен от враговете си, от сфинкса, от ожесточения си син Дион и от бесения си брат Яго, царският тъмничар. Ти ми открадна сина, Хардин, с равен глас каза Хадес. И го обърна против мен. Не беше трудно, Антони, отвърна сфинкса. Ти управляваше като владетел от старата школа. Очакваше вярност само заради короната си. Но хората се нуждаят от нещо повече. Той посочи Дион. Царските синове трябва да знаят бъдещето си. После посочи Яго. Царските братя се нуждаят от нещо повече от пощенски картички. И не мисля, че точно ти трябва да ни проповядваш вярност, Антони. От края на големите игри ти загърби царския свят и премина на страната на Джакуест. Сфинкса свира мене. Колкото до Дион, аз му предложих повече, отколкото ти би могъл да предложиш някога. Предложих му власт, каквато не е виждана в модерния свят. Сега той е мой син и като такъв ще бъде мой наследник. Аз го правя наследник на трона на целия свят, а не на някакво си затънтено подземно царство. Джак гледаше как Хадес навежда глава.
През времето, което беше прекарал с бившия господар на долния свят, Джак не се беше замислил как се е отразило на Хадес предателството на синовете му и омразата на брат му Яго. Сега Хадес стоеше там долу. Победен. Сфинкса пристъпи напред и застана пред него. Някога ти беше цар, Антони. Сега си нищо. Коленичи пред твоя император. Хадес се отпусна на коляно пред Сфинкса. Сфинкса се обърна към Дион Яго. Господа, вие сте пострадали от този човек по време на управлението му. Каква присъда ще поискате от мен? Смърт, незабавно отвърна Дион. Смърт, повтори Яго. Сфинкса погледна Хадес и повдигна вежди. Обезглавяването на Хадес. Обърна се към един от четирите сребърни автомата, които стояха наблизо неподвижни като статуи, посочи Хадес и отсече. Сребърен. Откъсни му главата. Горе на балкона Джак се облещи и прошепна. О, господи! Сребърният направи четири крачки към Хадес и без да спира нито за миг, сключи блестящите си сребристи пръсти около черепа му. Сфинкс гледаше невъзмутимо. Дион, ухилено. Яго, мълчаливо. Джак, обхванат от ужас. Никога няма да победиш, Хардин, гордо заяви Хадес, докато сребърният стискаше главата му. Уест ще те бие. С ужасяваща сила сребърният изви врата на Хадес. Счупи го. И изтръгна главата от тялото му с противен звук, сякаш разпаряше плат. Главата на Хадес се отдели от раменете му сред фонтан артериална кръв. Изтръгването беше толкова силно, че част от гръбначния му стълб се откъсна заедно с нея. Обезглавеното тяло се строполи на земята. Джак преглътна надигналата се в гърлото му жлъч. Йоланте стоеше онемяла от ужас до него. Хвърли тялото му в шахтата, заповяда сфинкса на сребърния. Автоматът се подчини и метна главата и трупа на Хадес от източния мост, на който стояха сфинкса и хората му. Сфинкса загледа как тялото на Хадес изчезва от поглед. И после направи нещо, което Джак изобщо не очакваше. Е, извика. Хареса ли ви представлението, капитан Уест? Инстинктивната реакция на Джак беше да отстъпи още по-назад в сенките на балкона. Знаем, че сте тук, капитане. Извика Сфинкса. Дошли сте през английския тунел, което е доста храбро, като се има предвид нестабилното му състояние. Хадес задейства лазерния датчик в този край, когато пристигна. Проверихме входа и открихме още следи. На мъж с туристически обувки, на жена и на монах. Логичното ми заключение е, че сте вие. Покажете се. Джак, не дай. Започна Йоланте. Джак се изправи и пристъпи напред на балкона. Пред очите на сфинкса и хората му в другия край на огромната зала. Сфинкса се усмихна. О, здрасти! Стоящата зад Джак Йоланте се намръщи. Е, подяволите! Май няма връщане. Тя също се изправи и застана до него. Сфинкса я погледна изненадано, бръснатата глава и обезобразеното лице, но после я позна. До него Хлоя Карнарван я гледаше студено. Йоланте, това ти ли си? О, скъпа, каза Сфинкса. Работа на палача на брат ми, каза Йоланте и гласът ти се понесе през залата. Изглеждаш наистина отвратително, извика Сфинкса. Ама ти сериозно ли? Нима си на страната на капитан Уест? Йоланте отвърна на погледа му. Животът е избори. Аз преразгледах моите. Ами ти, Хлоя. И ти ли го направи, когато се съюзи с брат ми и после го предаде заради Сфинкса? Хлоя изсумтя, после отвърна студено. Може да се каже, че аз съм преразгледала моите. Честно казано, работата с теб само ме спъваше и както виждам, май съм избрала по-добре от теб. Сфинкса се усмихна иронично на чутото. Е, капитане, хареса ли ви представлението? Моето падане и прискърбната кончина на господаря Хадес? Джак го изгледа. Хадес постигна мир с света, преди да умре. Това няма да се случи с теб, задник такъв. Капитане, като стана дума за това какво ще се случи, нямаш никаква представа. Честно, имаш ли изобщо идея какво възнамерявам да сторя с света, когато го завладея? Джак не отговори. Запита се с колко ли време разполага. Вероятно в момента към балкона приближаваха бронзови, сребърни рицари на златната осмица. Сегашната система е рухнала, каза Сфинкса. Редът е изгубен. Провалени държави, бедност, глад, мигранти. Цивилизацията е съсипана. И на всичкото отгоре заразена. Заразена с слаби хора.
с утайката на човечеството. Хора с овчи мозъци. Цели популации живеят като животни, враждуват и се избиват едни други. Африканските държави почти не се различават от дивите племена от преди 3 века. Много от тях още вярват в магиосничество. Индия живее в нищета. Китай е пренаселен. Африканци пресичат Средиземно море, за да избягат от бедността. Латиноамериканци се опитват да се промъкнат в щатите заради същото. И всичко това, докато самата Америка е пълна е наркомани и глупаци, които вярват, че Ноевият ковчег наистина съществува. Аз искам по-добър свят. Свят за интелигентни мъже и жени. Свят за напредналия човек. Останалите, утайката, трябва да бъде изчистена. И като мъдър, но твърд владетел, аз ще се заема с чистенето. Ще използвам камбаните на сирените, за да приспя по-голямата част от човечеството. И ще събудя само онези, които ще направят света по-добър. Слабите няма да се събудят. На тях ще им бъде позволено само да умрат от глад в съня си. Очите на Джак се разшириха от мащабите на плана на Сфинкса. Това беше безумно. Сфинкса го изгледа предизвикателно. И ще управлявам света с железен умрук. Хората се нуждаят от владетел, който ясно определя правилата и условията на живота. Управляваният свят е по-добрият свят. Аз се боря за по-добър свят, капитане. Кажи ми, ти за какво се бориш? Знаеш ли изобщо? Джок се намръщи. Това беше прекалено. От долните нива се чуваха забързани стъпки. Хората на Сфинкса идваха, а той искаше от него да оправдава каузата, за която се бори. За потиснатите ли се бориш? Попита Сфинкса. И те потиснати ли са, или просто невежи? Прекалено глупави, за да знаят, че Вселената не се свежда само до тях. Боря се за онези, които не могат да се борят сами за себе си, отвърна Джок. О, я стига! Това е фаталната ти слабост, капитане. На теб ти пука. Това твое съчувствие ще те довърши. Ако аз съм единственият, който се изправя срещу теб, нищо против, каза Джок. Това е друга твоя голяма слабост, капитане. Не си знаеш мястото. Помни ми думите. Когато този свят свърши, когато любимите ти хора лежат окървавени и мъртви около теб, а аз стоя над пребитото ти тяло с ботуш на гърлото ти, тогава ще си научиш мястото. Поетът Робърт Браунинг пише, че човек трябва да се стреми към онова, което е отвъд обхвата му. Той греши. Всеки човек трябва да си знае мястото. И не бива да се стреми към нещо повече. А ти вече се опита да достигнеш много по-далече, отколкото ти се полага. И ще продължа да го правя до края, отвърна Джок. Аз ще се боря много по-дълго от теб, изрева Сфинкса. Вярвам в онова, което искам, капитане. Посветил съм се да създам моя нов свят на ниво, каквото не можеш да си представиш. А ти? В какво вярваш всъщност? Джок не отговори. Сфинкса се намръщи, махна пренебрежително с ръка и се обърна. С Богом, капитан Уест. Уви, не ти е писано да видиш моя свят, защото няма да напуснеш жив този остров. На него има 200 бронзови, на които ще заповядам да те намерят и да те убият. Сфинкса повиши глас. Мои верни войници. Убийте монасите и, той посочи нагоре към Джок, онзи мъж и онази жена. Дион, заеми се с това. Когато приключиш, направи падането и ела при мен. Да, ваше величество, отвърна Дион. И Сфинкса излезе от залата на падащия храм, следван по петите от Мендоса, Хлоя и Яго. Бърт и отец Расмусен стояха до падащия храм и Дион, а Джок и Оланте бяха горе на балкона. Докато 200 бронзови автомати пристъпваха към тях, за да ги убият. Джок, трябва ни Бърти и цялата информация в главата му. Извика Йоланте. Добре. Джок извади вярната си макхук. Бърти, който беше долу на източния мост, не знаеше какво да прави. Беше виждал какво ли не през живота си, но нищо като това. Рязко се обърна, когато най-неочаквано един бронзов изскочи, сграбчи отец Расмусен за главата и с едно жестоко извъртане я откъсна. Кръвта изригна на фонтан и обезглавеното тяло на младия свещеник падна на земята. Безликият бронзов автомат пусна главата, сякаш не представляваше нищо, и се обърна към Бърди. Стоящият зад автоматите Дион се изсмя жестоко. Джок се възползва от моментното отклоняване на вниманието. Бърди. Качи се веднага на храма. Извика той. Шокиран от участта на Расмусен, Бърти се втурна с всички сили към храма, преследван от 20 бронзови и 3 сребърни.
В същото време Джок изстреля магнитната си кука от балкона от другата страна на залата към най-близкия екран с прожектор. Куката се удари в металната рамка, задържа се. И без да се колебае нито за миг, Джок скочи от балкона, понесе се на широка дъга през западната страна на пещерата и се приземи на храма, точно до централния обелиск. Бърти се катереше по склоновете и стълбищата на горната половина на храма, преследван от бронзовите и сребърните. Бърти! По-бързо! Извика Джок. Бърти стигна до обелиска точно когато един бронзов замахна към глезените му, препъна го. И монахът падна в краката на Джок. Бронзовите и сребърните напредваха по склоновете на храма, безлики чудовища, които не спираха нито за миг. Единствената им цел беше да хванат Джок и Бърти и да ги убият. Планът на Джок беше да се залюлее обратно до балкона с Бърти, но автоматите бяха твърде бързи и вече го бяха заобиколили и препречваха пътя му за отстъпление. Дион се разсмя. Този път няма измъкване, капитане. Извика той. Време е да умреш. О, я си го начукай, промърмори под нос Джок. Наведе се и вдигна Бърти. Дръж се за мен. Извика той, докато насочваше едната от пушките на Алойзиас Найт към веригите, държащи металния обръч, на който висеше падащият храм. И стреля. По обръча. Бум! Обръчът се счупи. Освобождавайки храма. И той пропадна. Заедно с Джок, Бърти и 30 или повече бронзови и сребърни на него. Ченето на Дион увисна, когато храмът, на който беше възнамерявал да извърши падането, се откачи от тавана. С колосално свистене храмът полетя надолу, както го беше направил преди малко, пропадайки към мрака на шахтата, а Джок, вкопчен в куката, остана във въздуха с висящия от него Бърти. Двамата се залюляха на запад и стигнаха до един балкон на няколко нива под онзи, на който стоеше Йоланте. Йоланте се наведе над парапета. Трябва да се върнем при английския тунел. Извика тя. Среща при входа на свещениците. Размърдайте се. Джок и Бърти забързаха към вратата на балкона. След малко повече от 50 секунди от шахтата се разнесе оглушителен трясък, храмът се беше ударил с шокираща сила в дъното й. Джок и Бърти се срещнаха с Йоланте в началото на тясното тъмно и стръмно стълбище на входа на свещениците. Спуснаха се надолу. Тичешком, задъхани. Джок водеше, като вземаше по 300 пала наведнъж, завърташе се на площадките и скачаше напред, следван плътно от Йоланте и Бърти. Тежките стъпки на десетки бронзови отекваха някъде над тях. Най-сетне стигнаха до началото на тунела. Мътната вода вече стигаше до гърдите им и продължаваше да се покачва с прилива. Ще успеем ли да стигнем до другия край, преди да се е наводнил напълно? Попита Йоланте. Между надигащата се вода и тавана на рушащия се тунел имаше по-малко от метър. Нямаме друг избор, отвърна Джок. Тримата нагазиха в тунела и продължиха напред в белезникавата вода. Бяха изминали само 50 метра, когато Джок се обърна и видя първия бронзов да влиза в тунела. Последва го втори, после трети и четвърти. Мамка му, изпъшка той и включи радиостанцията си. Никой. Идваме през тунела и ни преследват. По петите ни са. Имам лоши новини, Джок, отвърна гласът на Никой. Те са и тук. Един хеликоптер току-що кацна на Томбелен и стовари поне 40 бронзови. Втурнаха се право към тунела от тази страна и после хеликоптерът отлетя. Джок замръзна насред крачка, така внезапно, че Йоланте се блъсна в него. В капан сме. И от двете страни на тунела има бронзови. Няма как да се измъкнем. Мислите на Джок запрепускаха. Бронзовите зад тях продължаваха да напредват в надигащата се вода. Безликите им глави и вратове се подаваха над повърхността, металната им кожа блестеше под лъчите на фенерите на Джок и Йоланте. Още от автоматите приближаваха от другата страна. Тесният и не много стабилен тунел го обгръщаше, грубо прокопаните стени от пръст го притискаха, разпадащите се дървени гради, поддържащи тавана, надвисваха ниско над главата му. А зловонната вода се надигаше неумолимо и вече пълзеше към раменете му. От скалата на камък. Промърмори под нос Джок и внезапно млъкна. Камък. Какво? Не разбра Йоланте. Но Джок вече тършуваше в джобовете на панталона си. Намеря. Малката стъкленица с сив камък, която Зои беше намерила в Венеция в централата на монасите от ордена Омега, стъкленица, носена на врата като амулет от монасите.
Йоланте видя сивия прах. Много добре знаеше какво представлява той и какво може да прави. Какво си намислил? Попита тя. Джак оглеждаше тавана и дървените гради, които го крепяха. Някои имаха цепнатини, за които можеха да се захванат с ръце и крака. Бързо, качвайте се, излезте от водата. Нареди той. Давайте. Преди водата да се е надигнала прекалено, хванете се за някоя града и внимавайте телата ви да са над водата. Бърти погледна озадачено Йоланте. Тя само свира мене. Ще свикнеш. И в следващия момент всички се задействаха, протегнаха се нагоре към градите, набраха се на тях и опряха крака на съседните гради. След секунди тримата висяха от тавана на тесния коридор, с лицата нагоре, сграбчили градите, увили крака около други гради, с гърбове само на сантиметри над неумолимо надигащата се вода. Джак погледна назад. Бронзовите вече бяха на 20 метра от тях. Почти ги бяха настигнали. Той насочи фенера си напред. И лъчът му освети първите бронзови, идващи от другата страна. Десетки лъскави тела проблясваха в сумръка, газеха в дълбоката вече до гуша вода и напредваха. Майната му, каза Джак. И разби стъкленицата с сивия камък в градата, за която се държеше, и изсипа съдържанието и в зловонната вода, изпълваща 600 годишния тунел. Отначало не се случи нищо. Бронзовите продължиха да приближават от двете страни. После белезникаво кафявата вода под Джак започна да променя цвета си. Да потъмнява. Бронзовите продължаваха напред. 10 метра. Водата стана тъмносива. Бърти се беше вкопчил в градата си като дете в катерушка и гледаше с широко отворени очи. Йоланте също. 5 метра. Идващите от Монсен Мишел бронзови вече бяха толкова близо, че Джак различаваше сложно изваяните човки на безликите им метални глави. Джак. Настойчиво се обади Йоланте. Още няколко секунди. Водата потъмня още повече и... Хряс. Започна да се втвърдява. Онова, което последва, беше наистина зашеметяващо. Докато Джак, Йоланте и Бърти висяха от тавана на сантиметри от водата, която изпълваше тунела, достигащата до врата течност около приближаващите бронзови се превърна в камък. И ги закова на място. Изведнъж Джак се озова висящ на сантиметри над плътен блок от сив камък, висок метър и половина и заемащ цялата дължина на вековния тунел. Бронзовите бяха вградени в този блок и само главите им стърчаха от него. Джак Уест, младши, каза Йоланте. Ако не беше женен, щях да те целуна в устата. Бърти беше не по-малко впечатлен. Леле. Джак се пусна от градата и се спусна върху плътния камък на сантиметри под него. Блокът на практика представляваше нов пот на тунела, метър и половина по-висок от оригиналния, което на практика превръщаше тунела в много дълъг проход с височина малко над половин метър. Нямаха време за губене. Джак се обърна по корем и запълзя на север по камъка. Веднага забеляза, че върху него вече се събира мътна вода. Хайде, каза той. Още не сме се измъкнали. Приливът продължава и трябва да пропълзим останалата част, преди тунелът да се е наводнил изцяло. Звезда, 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 запълзяха по тунела, като заобикаляха уловените в камъка бронзови глави. Беше плашещо да приближават толкова много смъртоносните автомати. Докато минаваха по край тях, бронзовите се мъчеха да се освободят, но напразно, камъкът беше твърде як и ги сковаваше здраво. Джак никога не беше приближавал толкова бронзов автомат и сега можеше да види подробности по главите им. С подобните си наклюнове носове приличаха на извънземни. А блестящите им метални глави бяха покрити с какви ли не знаци и символи от словото на Тот. Джак пропълзя последните стотина метра в една педя вода, като държеше неудобно главата си над повърхността и от време на време я блъскаше в тавана. Най-после, много след като беше оставил бронзовите зад себе си, се измъкна навън. Йоланте и Бърти го следваха, мокри до кости, но живи. В далечината зад тях Джак видя извисяващата се грамада на Монсен Мишел, великолепна под лунната светлина и ярките лъчи на прожекторите. Погледна в обратната посока и видя никой, който им махаше. Джак! Викна той. Слава Богу, че се измъкнахте. Нищо не можех да направя, за да ги спра. Всичко е наред, отвърна Джак. Намерихме начин. Докато бяхте вътре, скенерът засече някакви цифрови радиосигнали, каза никой.
насочени от Монсен Мишел към някакво място в Френските Алпи. Засякох мястото, обсерваторията е го Юдюмири при Монблан. Съвсем близо до върха е. Джак кимна. Когато преминаваха изпитанието, чух Мендоса и Сфинкса да се свързват с един от рицарите на Златната Осмица, и Егерфиер или Ловец 4, който се намираше в някаква обсерватория в Алпите. Разговаряха за пиедестала на Луната. Той поклати глава. Беше адски гадно. Да се надяваме, че Зои и майка са изкарали повече късмет в Рим. Тайният царски свят Второ Римско, в сърцето на Ватикана. Католическата църква е просто сегашното име на жречески орден, оцелял в продължение на 5000 години от времето на Древен Египет. Това е култ, отдаден на почитането на слънцето и звездите и на мъдростта на древна цивилизация, процъфтявала някога на тази планета. Именно това е цивилизацията, построила сфинкса и пирамидите, каменните кръгове в Англия и трите тайни града Туле, Атласира. Тя ни е дала двете свещени дървета и самия камък на живота. Кардинал Мендоса към Джак в четирите легендарни царства, Ватикан, Рим, Италия, 23 декември 20:00, докато Джак влизаше в Монсен Мишел в Франция, Зои и Мей приближаваха Рим с Руфас и сестри Линда и Агнес. Беше вечер и четирите жени, скупчени зад Руфас в кабината на изтребителя бомбардировач, видяха на хоризонта светлините много преди самият град да се появи пред очите им. А когато приближиха още, видяха и стълбовете пушек, издигащи се към нощното небе. Накрая вечният град се появи пред тях и Мей рязко си поедах. Тук определено е звъняла камбана на сирените, също като в Москва, каза тя. Но за разлика от Москва, явно е ударила през деня, когато жителите вече са били будни, уточни Зои. Резултатите бяха катастрофални. Навсякъде бушуваха пожари. Пътнически самолети се бяха разбили на международното летище Леонардо да Винчи и в предградията около него. Зои видя над 10 самолета, разбили се в жилищни блокове, офис сгради, магистрали и къщи. 10 от тях още горяха. Навсякъде из града имаше катастрофирали коли и автобуси. 2 открити автобуса се бяха разбили в Колизея и изпадналите им в кома пътници бяха разхвърляни навсякъде. Други туристически автобуси бяха паднали в река Тибър. Гигантски стълб черен пушек се издигаше в небето в района на огромната железопътна гара. 2 високоскоростни влака се бяха блъснали с пълна скорост в терминала, след като машинистите им бяха изпаднали в безсъзнание. Ако се съдеше по останките, премазани локомотиви и смачкани пътнически вагони, лежащи от двете страни на линиите подобно на огромни мъртви змии, сблъсъците бяха колосални. И хората лежаха навсякъде, проснати там, където са се намирали, когато камбаната е ударила. Туристи, местни жители, работници, бездомници. Всички лежаха в безсъзнание на земята. Исусе Христе! Промълви Руфас, докато оглеждаше спящия град. О, извинете! Богохулство, добави, когато се сети за сестри Линда и Агнес, които бяха зад него. Няма значение, каза сестра Линда. Между другото, името му всъщност е Исус от Назарет и е бил просто човек. Вярно, много харизматичен и влиятелен човек, част от царския свят, но все пак човек. Зои също оглеждаше пустия град. Погледът ти се спря върху гигантския купол на базиликата С.В. Петър, която се извисяваше над Рим. Злачните градини на Ватикана се простираха от двете и страни, редки зелени петна на средината си в белия град. Закарай ни, Руфас. До Свети Петър. Докато летяха над притихналия град, Зои се обърна към сестра Линда. Добре, кажете ми повече за този дневник на Хавиер. Какво е той и кой е Хавиер? Не познавам никакви известни личности с това име. Линда се усмихна. О, познавате го. Той е бил един от най-големите пътешественици и мисионери на църквата. Просто го познавате с английския вариант на името му. В църквата е известен като Франциско Хавиер, но светът го познава като Франциск Савиер или Франсуа Ксавие. Йезуитът, който пътувал до Индия и Азия да разпространява християнството ли? Попита Зои. Същият, потвърди Линда. През 1541 година Франциск Савиер бил пратен от Павел III Римско в Азия уж да покръства тамошните езичници, но малцина знаят, че папата го е натоварил и с секретна мисия. Опитите на Ксавиер да изпълни тази задача са записани в дневник, който той изпратил във Ватикана малко преди смъртта си през 1552 година.
Онези, които знаят за него, го наричат дневника на Хавиер и според една от нашите монахини, която го видяла преди векове, в него се споменава местоположението на поне една от железните планини. В продължение на близо 500 години дневникът се пази в тайния архив на Ватикана. След няколко минути самолетът увисна над площада пред базиликата. Обикновено оживеният огромен площад беше неестествено притихнал. Хиляди туристи лежаха на земята, поразени от удара на камбаната. Туристически автобуси и коли се бяха ударили в стълбове и сгради. Един автобус се беше преобърнал до високия обелиск, който се издигаше в центъра на площада. Руфъс приземи самолета точно пред стъпалата на базиликата СВ. Петър, тъй като това беше единственото място, където можеше да го направи, безневолно да смачка някоя невинна душа. Зоо и останалите слязоха от бомбения отсек и се загледаха в древния Рим, вечния град, сега превърнал се в притихнал град. Вижте ги само, каза Мей и кимна към телата. Ще се събудите като роби. Тихо промълви Зоо. Сестра Линда се намръщи. Да се опитаме да избегнем това. И тогава видяха трупа на папата. Лежеше по очи на земята с петно кръв в формата на звезда около пръснатата му глава. Май нещата не са свършили добре за него, отбеляза Линда. Сфинкс е бил тук, каза Зои. И не е бил приятелски настроен. Предполагам, че е взел от папата онова, което му е трябвало, и после го е убил, каза Линда. Такъв е Хардин. Използва хората, докато са му изгодни, след което ги захвърля като носни кърпички. Откъде започваме? Попитаме и. Ами, каза Зои, след като всички са в безсъзнание, влизането няма да е особен проблем. Предлагам да проверим две места, каза Линда. Тайния архив и личния кабинет на папата в Апостолическия дворец. Личният кабинет ли? Учуди се сестра Агнес. Всеки ден папата получава доклад за всички належащи въпроси, свързани с сигурността и тъй нататък. Днес също трябва да е получил и предполагам, че в него ще има нещо свързано с мисията ни. Докладът би трябвало да е в личния му кабинет. А тайният архив? Попита Руфъс. Там е дневникът, в хранилище 9 римско, отвърна Зои. Архивът е една от най-строго охраняваните съкровищници на древни познания в света. Ако някога бъде открит за публика, спокойно ще е в състояние да съперничи и на Лувъра. Линда кимна в знак на съгласие. Малцина освен най-старшите представители на църквата са били допускани да видят колекцията артефакти. До голяма степен това се дължи на факта, че много от тези артефакти противоречат на църковните учения. Но не мога да го твърдя от личен опит, тъй като никога не съм стъпвала там. Достъпът на жени в архива е абсолютно забранен. Ясно, каза Мей. Аз какво да правя? Попита Руфъс. Намери някое закътено място наблизо, на което да паркираш птичката си, каза Зои. Но не гаси двигателите. В продължение на 1000 години личните офиси и кабинетът на папата бяха строго забранени за жени, но Зои и сестра Агнес просто отвориха вратите и влязоха, без никой да се опита да ги спре. На пода на входния вестибюл лежаха тела, швейцарски гвардейци с ярките си униформи, кардинали с червени пояси и кепета, свещеници с черни дрехи и бели якички. Всички мебели бяха с позлатени ръбове, полирани, тапицирани и разкошни до крайност. Богатството на църквата се демонстрираше съвсем открито. Зои прекрачи телата и забърза към папския апартамент. Провери бюрото на секретаря, каза тя на Агнес, докато минаваха през преддверието. Дадено. Зои отвори богато украсената дъбова врата на личния кабинет на папата. Вниманието й веднага бе грабнато от картините, оригинали на Рафаело, Ботичели и Микеланджело. Красота, промълви тя. Сестра Агнес седна зад бюрото на папския секретар. Младият свещеник спеше на пода под бюрото, след като се беше свлякал от стола си след камбанния звън. Сериозно. Каза тя, когато видя италианско гей списание, завряно дълбоко в едно чекмедже. В папския кабинет пък Зои седна зад широкото махагоново бюро на папата, разположено между безценните картини. Видя го моментално, сред разни други документи на писалището, червена папка с надпис на италиански «Segretissimo». Строго секретно. Отвори папката и зачете. Гигантският неф на базиликата СВ. Петър обикновено е място на дълбок размисъл, изпълнени с благоговение движения и от време на време отекващи молитви или химни.
Днес май и сестра Линда тичаха с всички сили през него. Нефът е истинско архитектурно чудо, дълъг 211 и висок 136 метра, той може да побере 20 000 богомолци. Вниманието на повечето от тях обикновено щеше да е съсредоточено върху балдац Цхино на Бернини, високия 29 метра бронзов балдахин в сърцето на катедралата, който покрива ултара на Св. Петър, под който се предполага, че се намира гробницата на апостола. Мей и Линда изтичаха покрай него, без да се спират. Те бързаха към тайния архив на Ватикана и това беше най-краткият път до него. Завиха наляво, пробягаха през Сикстинската капела, без да обръщат внимание на изрисувания от Микеланджело таван с прословото еретичното изображение на Бог, излизащ от човешки мозък, и влязоха в частта, до която имаха достъп единствено кардиналите. Докато минаваха през съблекалнята, сестра Линда внезапно спря. Мей, рече тя, даваш ли си сметка, че жена никога не е стъпвала тук? Мей се намръщи. Не е ли тъжно, че никоя от аврамическите религии, християнството, юдаизма и исляма, не се отнася добре към жените? Чисто пилеене на талант, съгласи се сестра Линда. Двете продължиха към тайния архив. В папския кабинет Зои четеше ежедневните доклади за последната седмица. Различни неща веднага приковаха вниманието й. Сфинкса беше посетил Ватикана по-рано през деня и бе поискал две неща – Ватиканския глобус и синята Орфеева камбана. Папата беше писал до старшите си съветници – ще дадем на Сфинкса глобуса, но не и всичките ни исторически сведения за Орфеевата камбана. За сега трябва да запазим камбаната при нас, за да се уверим, че ще спази обещанията си. Ключовите бележки за местоположението и бяха занесени на сигурно съхранение у емисаря на Албано. Емисарият на Албано. Повтори на глас Зои и извика към сестра Агнес в преддверието. Да си чувала за някой си Албано. Или за негов емисар? Мисля, че имаше дук Албано, отвърна Агнес. Предполагам, че емисарият е някакъв негов подчинен. Ще трябва да разберем кой е той. Каза Зои. О, господи! Какво има? Агнес надникна в кабинета. Зои гледаше поредните два документа в папката. Първият беше съобщение до папата. Зои го прочете на глас. Ваше светейшество, агентите ни заминаха да търсят монахинята отстъпник доктор Трейси Лин Смит. Установихме, че работи в лагер за бежанци в Сицилия. Но когато пристигнахме там, тя вече беше избягала. Имаме информация, че в момента работи с лекари без граници някъде в Сирия. В момента проверяваме тези следи. Отговорът на папата беше на втория документ, закрепен с кламер за първия. Открийте я и я убийте. Зои се обърна към Агнес. Доктор Трейси Смит. Линда я спомена в имението на Хадес. Каза, че проучвала камбаните на сирените. Била една от вашите монахини. Беше, да, каза Агнес. Трейси напусна ордена ни преди година и след това изчезна от радара. Явно е била важна, щом църквата е поръчала убийството й, каза Зои. Така е, отвърна Агнес. Сестра Трейси беше блестящ доктор. Специалист по уши-нос гърло. Преди да напусне, беше една от водещите ни специалисти по камбаните на сирените. Провеждаше подробни изследвания върху тях в звуконепроницаеми помещения, измерваше акустичните им вълни, начина, по който въздействат върху вътрешното ухо, такива работи. Но освен това много съчувстваше на положението на мигрантите и бедните. Накрая напусна ордена ни с отвращение, като каза, че било глупаво да се занимаваш с възвишени въпроси, когато обикновените хора гладуват. Не се изненадвам, че се е заела да се грижи за бежанци в Сицилия и че е заминала с лекари без граници във военна зона в Сирия. Такава си беше Трейси. А сега католическата църква иска смъртта й, каза Зои. В каквато и военна зона да се намира, трябва да я намерим преди да са го направили убийците. Входът към подземните хранилища на тайния архив на Ватикана се намира в двора Белведере, просторно правоъгълно пространство с прекрасна морава. Мей Мери Уедър и сестра Линда Фадел минаха направо през моравата и влязоха в архива, без да спират до неколцината охранители и швейцарски гвардейци, които лежаха на постовете си. Взеха асансьора до четвъртия подземен етаж, най-долния. Озоваха се в дълъг коридор, от двете страни на който се намираха вратите на множество хранилища. Най-далечното беше и най-строго охраняваното – хранилище 22 римско.
Херметически затворени врати и високотехнологични ключалки пазеха прибраните там съкровища. На Мей и Линда не им се налагаше да ходят чак до него. Те отвориха вратата на по-маловажното хранилище Девето Римско, посочено от Бърти в съобщението му до Йоланте. Спомените ми за Франциск Савиер са мъгляви, каза Мей. Щом дневникът му е толкова важен, защо не е в хранилище 22 Римско? Ксавиер е бил изпратен на тайната си мисия от папа Павел III Римско. Когато Ксавиер пратил дневника си обратно в Рим, папата вече бил мъртъв. Предполагам, че мисията е била толкова секретна, че папата не е казал на никого за нея. Така че когато дневникът пристигнал от Индия, двамата души, които знаели колко е важен той, папата и самият Ксавиер, вече ги нямало. Предполагам, че са запазили дневника просто като спомен за прочутия светец. Точно така умират знанията на книжните рафтове, пред очите на всички. Отне им няколко минути, но най-накрая намериха рафтовете на СВ. Франсис Хавиер и един херметически контейнер, в който се съхраняваше дневникът му. Той представляваше оръфана книжка с кожена подвързия от 16 век. Имаше вид на нещо, преминало през какви ли не премеждия, виждаха се поражения от вода, слънце и сол. Страниците му бяха изсъхнали и чупливи и като че ли не бяха прелиствани и четени през изминалите 500 години. Забравена книга, рече Мей. Пълна с безценна информация. Линда отвори дневника и запрелиства внимателно страниците, като четеше написаното на латински съдържание. Ето, внезапно каза тя. Мей се наведе към нея. Линда преведе откъса. Свети отче и първи син на Ра. Потвърдих местоположението на третата планина. Тя наистина се намира там, където подозирахме, в древния град Лхаса, а не в Бутан, както смятаха другите, изучавали глобуса. В Лхаса има малък хълм, наричан от местните езичници Авалокитешвара, господар на света. Величествено име за невзрачно възвишение. Но пък, от друга страна, хълмът е връх на гигантска платформа, огромната част от която е скрита под земята. Това е върхът на третата желязна планина. Влязох там и видях падащия храм със собствените си очи. Хълмът може да се разпознае по малкото дървено укрепление, построено на върха му. Можете да добавите това към двете планини, които вече са ни известни, едната на приливния остров Сен-Мишел и другата при Пенин. Сестра Линда рязко си поедах и каза. Авалокитешвара в Лхаса, Тибет. Знам за това място. Само че на върха му вече няма някакво си малко укрепление. Върху хълма е построен един от най-големите дворци на света, Потала. Аз знам какво е Пенин, каза Мей. Това е римското име на планинския проход, минаващ по край Монблан в Франция. Така че Монблан е втората желязна планина, а дворецът Потала се намира на третата. Линда преглеждаше друга страница от дневника. Чакай, тук има и нещо за четвъртата планина. И за четен глас. В секретния си доклад до папата великият скитащ монах, почитаемият Лавренций от Леванта, пише, онзи, който държи меча на Архангела, ще намери четвъртата планина. Двамата с Игнаций смятаме, че това означава, че четвъртата планина е или Сакради Сан Микеле в Торино, или светилището на Архангела в Монте Гаргано, недалеч от Фоджа. Мечът на Архангела, замислено повтори Линда. Мислиш ли, че говори за... Да. За меча на Архангел Михаил, каза Мей. Трябва да съобщим за това. Извади телефона си извън на джак. Той отговори веднага. Майко, слушам те. Мей не го знаеше, но той току-що беше излязъл от английския канал на остров Томбелен, след като беше пленил бронзовите в камъка. Джак, току-що намерихме сведения за две от железните планини. Втората е Монблан, а третата е под двореца Потала в Тибет. Имаме насоки за четвъртата, но не и за петата. Пращам ти снимки на страниците от дневника на Хавиер за Потала и за четвъртата планина. Тя бързо снима страниците с телефона си и ги прати на Джак. Как мина при Монсен Мишел? Измъкнахме се живи, но иначе не мина добре. Чудесна работа, мамо. Махайте се оттам и продължете по следите. Ясно, каза Мей. Затвори и се усмихна на сестра Линда. Работата ни тук е свършена. А сега да. Хей. Резкият мъжки глас се разнесе зад тях. Мей и Линда се обърнаха с почти спрели сърца. И видяха как някакъв мъж профуча по край отворената врата на хранилище Девето Римско и продължи да спринтира по коридора. Там е.
добави той, докато се отдалечаваше. Не ги беше забелязал. Викаше на някой друг. Мей въздъхна с облегчение. Двете с Линда бързо се скриха за драфтовете, докато още трима мъже изтичаха по коридора след първия. И четиримата бързаха към хранилище 22 римско. Май не сме единствените, търсещи информация от това място, прошепна Линда. Мей надникна след четиримата и присви очи. Кои ли са и какво търсят? Да проверим. Докато по-голямата част от тайния архив на Ватикана е останала до голяма степен непроменена през последните 500 години с километричните си рафтове в многото помещения, създаващи впечатление за подземно хранилище на голяма градска библиотека. Хранилище 22 римско е различно. То е невероятно модерно. Представлява отчасти лаборатория и отчасти херметически затворена зала. Вътре се поддържа постоянна температура от 16 градуса по Целзий и влажността е нула. Едната от стените на хранилището е заета от големи метални чекмеджета с стъклени врати, през които може да се види съдържанието им. Другата страна прилича на операционна зала в университетска болница и има отделен с стъкло балкон за наблюдение, от който зрителите, като папата например, могат да гледат как експертите вътре работят с деликатните съкровища. До този балкон се стига през отделна врата в дългия коридор. Мей и Линда се промъкнаха безшумно в балкона и надникнаха през стъклото. Четиримата мъже, които бяха изтичали по край тях, сега стояха в хранилище 22 римско около един голям предмет в центъра му. Леле! Ахна Мей! Не беше сигурна какво беше очаквала да види в хранилище 22 римско, най-ревниво пазеното място в Ватикана. Може би кръста на Христос или може би чашата от тайната вечеря, или пък някакъв древен текст, написан от самия Исус от Назарет. Но нищо не я беше подготвило за това. На едната стена, поставени в стъклени шкафове, имаше две големи каменни плочи с приличащи си изображения върху тях, свързани помежду си кръгове. Това вдясно е Сефирот от Кабала, каза Мей. Дървото на живота. А другото изображение е скандинавско, каза Линда. Дървото Игдрасил, на което бил обесен Один, известно също като дървото на смъртта. Във всяка друга стая двете плочи щяха да доминират над всичко останало. Но не и тук. Централното място в стерилното хранилище се заемаше от нещо още по-поразително, огромна статуя от пясъчник, изобразяваща изправена кобра. Тя беше огромна, с височина някъде около 2,50. Заемаше по-голямата част от пространството. И беше плашеща, голямата каменна змия изглеждаше замръзнала насред атака, вдигната на опашката си, с оголени свирепи зъби. Какво? По? Дяволите? Промълви сестра Линда. Статуя на змия. Статуята на змията, прошепна Вей, припомняйки си бележките на румънски, които Джак и Зои бяха намерили в централата на Ордена на Омега в Венеция. Нея са търсели монасите на Омега. И това не е просто някаква стара статуя. Това е Ореус. Линда се намръщи. Но какво прави тук? Във Ватикана? Като историк сестра Линда знаеше какво е Ореус, изправената кобра, красяща короната или неместно египетските фараони. Това беше върховният символ на властта в древен Египет. Статуите и бюстовете на фараоните винаги включваха Ореус на короните им. Докато оглеждаха гигантската статуя, мъжете в хранилището прелистваха някакви стари подвързани с кожа книги с голям формат, извадени от чекмеджетата наоколо. В тях ме изърна две изображения, които беше виждала и преди. И двете показваха големия сфинкс в Гиза. Първото беше прочута скица на главата на сфинкса, направена от Виван Денон през 1798 година. Когато Денон участвал в известната експедиция на Наполеон до Египет, тя показваше сфинкса почти напълно засипан от пустинните пясъци и френски учени, които стоят на главата му и правят измервания. Второто изображение също показваше сфинкса и също беше добре известно в историческите кръгове, малко размазана черно-бяла въздушна снимка, направена през 20-те години на миналия век от балон с горещ въздух, на която сфинксът беше наполовина погребан в пясъка. Дъхът на Мей секна, когато тя изведнъж осъзна произхода на гигантския Ореус в хранилището под нея. Разбира се, помисли си тя. Католическата църква е култът към Амонра. Слънчевият култ от Оазиса си в Египет. Естествено, че ще пази най-важното си съкровище в най-строго пазеното хранилище.
Линда, тихо каза тя. Това не е просто някакъв Уреус от египетска статуя, а най-прочутият липсващ Уреус от всички. Този на големия сфинкс от Гиза. Четиримата мъже, които бяха изтичали по край Мей и Линда към хранилище 22 римско, се събраха около огромната каменна статуя на кобрата. Отглеждаха я внимателно, снимаха я и изучаваха изписаните по нея иероглифи. Приглушените им гласове достигаха до Мей и Линда през стъклото. Брат Езекиил каза, че множителят е изписан някъде по Уреуса. Мей погледна Линда. Езекиил, тези типове са от ордена на Омега. Монасите женомразци, каза Линда. Положението може да стане доста неловко. Докато трима от монасите изучаваха кобрата, четвъртият следеше внимателно екрана на радар. Изведнъж той се обърна към другарите си. Брат Енох, засичам приближаващ въздушен сигнал, който се движи бързо от към Малта. Малта. Хеликоптер или самолет? Попита водачът на групата. Мей предположи, че той е брат Енох. Голям самолет. Имаме време. Който и да е, ще трябва да кацне на летището, преди да дойде до Ватикана, каза Енох. Ето, намерих го. Той се наведе към оголените зъби на кобрата и зачете иероглифите по тях. Междувременно Мей направи няколко бързи снимки на лабораторията, с гигантския Уреус, четиримата монаси и изображенията в отворените книги. После прати снимките на Джак и останалия екип. Докато го правеше, си мислеше за произхода на Уреуса. Големият сфинкс в Гиза отдавна беше една от най-загадъчните статуи на света. Той беше най-голямото монолитно изображение, изсечено от скалата на платото Гиза пред втората по големина пирамида, тази на фараона Хафра или Хефрен. И беше наистина огромен, дълъг 73 и висок 21 метра. И до днес никой не знае кога точно е бил създаден. Преценките за възрастта му варират от 4500 до 12000 години, но никой не е сигурен колко точно. Неподправеното усещане за загадъчност се засилва допълнително от големите поражения по лицето на сфинкса. Повечето хора знаят за липсващия нос и брадата на гигантската статуя, които не са били унищожени от Наполеон по време на упражнения по артилерийска стрелба, редица. Автори споменават липсващите черти на лицето преди това. Малцина обаче знаят, че някога началото на сфинкса е имало Уреус. Свидетелствата за него са очевидни, голямо отчупено парче точно над немигащите очи на сфинкса показва мястото, където някога се е намирал той. Като се имат предвид размерите на сфинкса, изправената кобра би трябвало да е била огромна, висока около 2,5 метра. Като тази тук, помисли си Мей. Брат Енох, монахът водач, превеждаше иероглифите. 16 схини 4 от очите ми. Той се усмихна широко. 16. Множителят е 16. Открихме го. Обади се на брат Езекиил в потала и му кажи. Мей се намръщи и се обърна към Линда. Имаш ли представа какъв е този множител? Не, отвърна Линда. Трябва да е свързан с... Не бива да сте тук, разнесе се тих глас зад тях. Долни курви. Този път коментарът определено беше насочен към тях. Мей и Линда се обърнаха. Други двама монаси на Омега стояха на прага зад тях и блокираха изхода с пистолети в ръце. Зои още беше в кабинета на папата и сега четеше документи на личния му компютър, а сестра Агнес седеше до нея. Двете преглеждаха имейл, изпратен от папата до кардинал Мендоса по-рано през деня. Той гласеше, повърхностната точка на лабиринта се намира точно под четвъртата червена звезда на хоризонта. Ще се видим след няколко часа в Рим. Свършихте чудесна работа, кардинале. Повърхностната точка на лабиринта, повтори Зои. И какво е четвъртата червена звезда на хоризонта? Попита Агнес. Ще трябва да разберем. Папата се е канил да се среща и Мендос Агнес. Мисля, че спокойно можем да кажем, че въпросната среща не е минала добре за... Гум! Стените около тях се разтресоха. Двете жени се втурнаха към най-близкия прозорец и погледнаха навън. Боже мой! Ахна Агнес. Зои само се взираше в шокиращата гледка. Куполът на базиликата се ве. Петър беше разцепен и от него се издигаше пушек. Беше ударен от ракета или нещо подобно. И в този миг в небето изсвистя втора ракета и улучи увредения купол. Той се разлетя на парчета от зрелищната експлозия, преди да рухне вътре в базиликата, оставяйки гигантска зееща дупка на покрива на църквата. Какво беше това?
попита Агнес. Някой се появява с гръм и трясък, отвърна Зои. Долу в архива Мей и Линда бяха избутани грубо в дългия коридор, когато брат Енох, лидерът на групата Монаси, излезе от хранилище 22 римско да ги види. Той сбърчи с отвращение нос. Тук не се допускат жени. Осквернявате това място с присъствието си. Сестра Линда изсумтя. Искаш да кажеш с присъствието на вагините ни. Те ли те оскърбяват? Енох я изгледа кръвнишки. Беше едър мъж с малки черни очи. Лично удуших последната жена, която ми попадна. Майната ти, шибан женомразец, сряза го Линда. Дай да те видим. Бум! Стените се разтресоха. От тавана се посипа прах. Първата експлозия прозвуча приглушено на тази дълбочина. Брат Енох погледна нагоре, сякаш можеше да види през четирите нива между него и външния свят. Последва вторият взрив, онзи, който разруши купола на СВ. Петър и един от монасите пристигнати чешком. Братко Енох, някой току-що стреля по базиликата? Енох замръзна за момент, докато осъзнае положението. После каза тихо. Не може да бъде. Ако е онзи, за когото си мисля, трябва да бягаме веднага, ако искаме да се измъкнем живи от това място. Вземете жените, но ако ни забавят дори за момент, застреляйте ги в главите и ги оставете. Забързаха към асансьора, шестима монаси, Мей и Линда. Натъпкаха се в кабината и поеха нагоре. Вратата на асансьора се отвори. И бяха посрещнати от автоматична стрелба. В гърдите на двама монаси моментално цъфнаха кървави дупки и те политнаха назад и се блъснаха в стената на асансьора. Мей приклекна и се извърна, като закри главата и лицето си от стрелбата. Когато се обърна да погледне отново, четиримата им похитители и сестра Линда бяха вдигнали ръце. Пред тях стояха шестима войници с автомати и сиви униформи, с скрити зад непрозрачни визори лица и предпазни слушалки на ушите. Моля ви! Извика брат Енох. Ние не сме ваши врагове. Моля ви, не. Млъквай, монахо. Излая през маската си войникът, който стоеше пред останалите. За сега ще живееш. Генерал Растор иска да говори с вас. Мей и Линда заедно с четиримата оцелели монаси бяха изведени от тайния архив в Нефанасе В. Петър, или поне в онова, което беше оцеляло от него. Останките от огромния купол на базиликата лежаха на пода на катедралата, гигантски парчета камък и стъкло, разхвърляни на купчини около балдахина, който също беше разпердушинен от срутването. През огромната дупка в покрива на църквата можеше да се види нощното небе. Замаяните посетители, които влизат за първи път в СВ. Петър, често пропускат най-важния обект в катедралата, защото той не е главният олтар или балдахинът над него, а гигантски златен трон в самия край на нефа. Това е Нар. Трон на Свети Петър и представлява масивен издигнат стол пред задната стена на базиликата. Макар да е само за един човек, той е висок цели 4 етажа и е покрит с златни изображения на орли, ангели, херовими, колкото и да е странно, множество слънчеви лъчи. Сега на трона на Свети Петър седеше някакъв мъж. Много едър мъж. Мей го гледаше внимателно. Мъжът беше огромен екземпляр от човешкия вид, с широки рамене, мускулест и много над 1,80 м. Беше с сива военна униформа. Главата му беше изцяло бръсната и очите му блестяха с настоятелност, граничеща с безумие. Така значи, монасите на Омега. Бавно каза той. Опитвате се да се докопате до лабиринта, а? Нямаме спор с вас, генерал Растор, каза брат Енох. О, напротив, меко рече едрият плешив мъж. Целите ни си противоречат. Вие искате нещо, което аз не желая. Искаме само свят, който действа според естествения порядък, каза Енох и вдигна гордо брадичка, убеден в правотата си. Знам какво иска вашата монашеска пасмина. Свят, в който жените да ви се кланят, отвърна Растор. Как е Езекил, между другото? Успя ли да привлече католически фанатици от румънските военни, които да му помогнат? Знаете ли, можем да работим заедно. Започна Енох. Не можем, отвърна Растор. Както казах, целите ни си противоречат. Вие искате изкривен свят, а аз не искам никакъв свят. Не искам светът да продължи да съществува. Е, значи сте открили множителя? Кажете ми го. Енох се поколеба. Растор кимна на един от войниците си, бам! Онзи пръсна мозъка на монаха, който стоеше отляво на Енох. Мъртвото тяло се стълполи на земята.
Кажете ми множителя, повтори Растор. Не го открихме. Излъга брат Енох. Бам! Втори монах на Омега се строполи мъртъв на земята. Сестра Линда се задъхваше. Мей беше замръзнала от шок. Множителят, отново каза Растор. Енох видимо оклюма. 16, каза отпаднало. 16. Растор се усмихна. Благодаря. После кимна отново на капитана си и той преспокойно застреля Енох и последния монах на Омега. Едва тогава Растор насочи погледа си към Мей и сестра Линда. Господи, къде са ми обноските, каза той. Не ви се представих. Дами, аз съм генерал Гартън Растор, командир на елитната царска гвардия, която от 2000 години се втъкава във водещите военни сили на света. От римските легиони през армиите на Наполеон и до различните национални въоръжени сили днес, царската гвардия винаги е присъствала в тях по някакъв начин, за да представлява интересите на четирите царства. Все пак аз отсъствах от царското общество през последните 2 години поради неразбирателство с някои негови представители. Философиите ни за властта се разминаваха. Това ми осигури кратък престой в Ереб. Но сега отново съм на свобода и изглежда, че в отсъствието ми светът се е променил към по-добро. Генералът ги изгледа пронизително. Имате вид на весталка, каза той на сестра Линда. Линда кимна. Член съм на ордена. Сестра Линда Фадел. Генерал Растор се обърна към Мей. А вие? Аз. Започна Мей. Вие сте Мейбъл Мери Уедър, или Мей за вашите близки и приятели? Растор се ухили. Вие сте майката на мъжа на име Уест и на времето сте били съпруга на човек, известен като Вълка. Преди злополучното ми изпадане в немилост, проучвах сина ви в случай, че ми се наложи да го убия. Първото, което направих, беше да открия хората, които обича. Стига с глупостите. Какво искате? Попита Мей. Растор се усмихна и погали облегалката на великолепния си трон. Знаете ли историята на този трон? Истинско произведение на изкуството, дело на самия Джан Лоренцо Бернини. Но поради великолепния му балдахин и внушителния интериор на базиликата малцина посетители му обръщат внимание. Жалко, защото този трон е всъщност най-важният артефакт на това място, тъй като е създаден в чест на много по-важен трон, който се намира във върховния лабиринт. Какво искам ли? Да управлявате света като тиран. Поткани го Мей. Растор поклати глава. Някои от търсещите световния трон го желаят, за да бъде властта им абсолютна. Други като монасите на Омега го искат, за да подчинят жените. Аз не искам нито едното, нито другото. Аз намирам наслада във вилнеенето, хаоса, нихилизма. Какво искам ли, мадам? Искам да попреча на всеки да седне на онзи трон и така да си осигуря място на първия ред за най-великото събитие на всички времена, края на Вселената. Изгледа твърдо двете жени. Вие, весталке, не сте ми нужна. Но вие, госпожо Мери Уедър, сте ценна за мен. С тези думи той кимна на капитана си, който опря пистолет в тила на сестра Линда. Изтрещя изстрел. И главата на капитана се пръсна, простреляна отстрани. През изненаданите погледи на Линда и Мей той се свлече на земята. Зои се появи иззад една колона с димящ пистолет, насочен към Растор и хората му. Агнес я следваше плътно. Прочутате госпожица Кисейн, каза Растор. Съпругът е на капитан Уест. За мен е удоволствие да се срещнем. Мей, Линда, насам. Махаме се, извика Зои, като продължаваше да се цели в Растор. Не ме карай да те убивам, приятел. Той само свира мене. Не се страхувам от смъртта. Всъщност, приветствам я. Руфъс, идвай, каза Зои в микрофона си. Черният Су-37 се спусна отвесно през дупката в покрива на СВ. Петър и оглушителният рев на двигателите му изпълни базиликата. Мей можеше да види Руфъс в пилотското кресло, докато вещо вкарваше самолета си вътре гигантската църква. Машината се приземи върху останките от купола и Зои поведе Линда, Агнес и Мей нагоре по купчината към отворения бомбен отсек. Растор гледаше невъзмутимо. Не мислете, че сте единствените, които си имат самолети с вертикално излитане и кацане, извика след тях. В същия момент огромна сянка премина над голямата дупка в покрива, сянка с размерите на товарен самолет, но с цели 4 двигателя вместо стандартните 2. Зои погледна нагоре и ченето й увисна. Беше чела за тези самолети, но никога не ги беше виждала.
Току-що бяха излезли от прототипната фаза. Това беше Боинг Куатилтротор, следващото поколение Пето Римско 22 Оспри. Все още нямаше официално име, но онези, които знаеха за него, бяха започнали да го наричат Пето Римско 88 Кондор. Докато Оспри беше двумоторен самолет с средни размери, Кондор беше няколко пъти по-голям. Бе огромен самолет с 4 крила и 4 роторни двигателя с фюзелажа на 130 Херкулес. На него се гледаше като на машина на бъдещето, самолет с огромен обхват и способност да се приземява на места, където няма писти. Имаше планове за различни негови версии, в това число товарни, за превозване на персонал и дори за летяща крепост, въоръжена с какви ли не оръдия, картечници и ракети. Изглеждаше, че този Кондор е от последните. Мей се взираше с страхопочитание в огромния увиснал над тях самолет. Това обясняваше защо брат Енох беше сгрешил толкова. Той си беше помислил, че щом е самолет, ще се нуждае от писта, на която да кацне. Но тъй като тази могъща машина не се нуждаеше от писта, тя просто беше увиснала над Ватикана и беше разтоварила с шокираща бързина товара си от убийци. И в този момент блокираше изхода им. Ревът на двигателите му беше оглушителен. Вятърът, който вдигаха роторите му, беше като миниатюрен ураган. Насред целия този шум и движение Растор с бързината на камшик извади рядък и убийствен пистолет, Глок 18, способен да стреля автоматично, и откри огън по групата на Зои под самолета. Когато той дръпна спусъка, Линда и Зои вече почти бяха влезли в бомбения отсек и се метнаха вътре в самолета. Сестра Агнес не извади такъв късмет. Откосът на Растор премина през тялото й, стомахът й разцъфна на кървави дупки и тя се свлече по голямата купчина отломки. Мей също беше улучена. Благодарение на чистия късмет тя се намираше зад Агнес, когато Растор откри огън, така че горката монахиня пое куршумите. Въпреки това Мей също беше улучена два пъти в бедрото и падна върху отломките на известно разстояние от самолета. Агнес. Изкрещя сестра Линда. Мей. Извика Зои. Зои прецени ситуацията. Хората на Растор тичаха към тях с вдигнати оръжия. Агнес лежеше по очи и не помръдваше. Зои не можеше да прецени дали е мъртва или не. Мей лежеше до Агнес с стиснати от болка зъби. Беше ранена, но жива, но се намираше прекалено далече, за да бъде спасена. Зои. Извика Мей през шумотевицата. Вървете. Двете с Линда трябва да се измъкнете и да помогнете на Джак. Зои я погледна в очите и разбра, че тя е права. До нея Линда местеше поглед от Мей към Агнес, без да може да реши как да постъпи. Руфъс. Извика Зои. Разкарай ни от тук. Тя затвори бомбения отсек и Мей и Агнес изчезнаха от поглед. В пилотската кабина Руфъс се оглеждаше във всички посоки за изход. После изръмжа. Е, май така и така ще ида в ада, задето влетях тук. Форсира двигателите и завъртя самолета между гигантските стени на СВ. Петър, след което се понесе по дължината на нефа към предните врати на огромната църква. И откри огън по тях. Вратите се пръснаха под градушката от куршуми, но входът беше прекалено тесен за самолета. И докато набираше скорост, Руфъс наклони черният гарван настрани и профуча през отвора, като се размина на косъм с стените, след което се издигна на дрими над жителите му, които лежаха в несвяст на земята. Мей лежеше върху покрития с отломки пот си скривено от болка лице и притискаше двете рани в бедрото си. До нея се разнесе стон и я накара да се обърне. Агнес беше все още жива, но гаснеше. И в следващия миг главата й се пръсна от къс автоматичен откос. Над Мей падна сянка. Растор свали димящия си пистолет. Не ми трябват умни монахини, каза той. Но майката на капитан Уест. Вие сте много ценна. Един от маскираните му войници дотича до него. Ще преследваме ли самолета им, сър? Растор се загледа равнодушно в посоката, в която беше отлетял черният гарван. После погледна отново Мей и на лицето му заигра жестока усмивка. Не, каза генералът. Имаме по-важна мисия. С множителя можем да изчислим местоположението на върховния лабиринт. А това означава, че имаме желязна планина за откриване.